Ти като мъж трябва да си имаш ясни граници и тези граници никога, никога да не позволяваш да бъдат прекрачени, защото един път случили се, тя вече знае, че си уязвим. Задачата на жената е да се опитва да бутне тези граници, защото тя така те тества дали си мъжа, като който се представяш. Жената трябва да релаксира с теб. Тя трябва да знае, че каквото и да стане, ти решенията ги имаш. Ти си мъж. Не можем без алкохол, за да се можем. развеселим. Не можем без кафе, за да се мотивираме. Но това са свободните хора, чефа. Свободният човек като иска чипс, да си вземе чипс, защото е свободен човек, но той реално е роб. Той е роб на инстинкта си, просто и на емоциите си. Горомният проблем в тази фитнес индустрия е, че като отидеш при някой фитнес инструктор, той ги прави нещата прекалено сложни. Единственото нещо, което има значение е... Дизи, унищожил много животи. Аз я обичах. Още обичаш я обичаш, брат! Иди, агони, къбох траси. Заради емоция, не е нещо магия. Това е химическа реакция. Има ли такова нещо като здравословен нарцисизъм? Абсолютно. Аз мисля, че ако аз не обичам себе си, кой ще ме обичам. Мисля, че хората, които се плашат от нарцисизма и се плашат от това да имат някакво его просто знаят, че не са това, което могат да бъдат. Какъв е шансът от 35 да живея с мама дебел часал геймър и да има топ модел, която иска да готви да ми чисти? Възможно е, нали? Да, вероятно ли. Не е много. Гледаш на себе си като на един потенциален, интернационален, подобрен и не в затвора Андрю Тейт? Отдавна не бях говорил в канала ми за отношенията между мъжете и жените, за това какъв трябва да бъде един мъж, какви цели трябва да си поставя и да преследва той. Това успях да го направя аз с госта ми днес Балкан Beast или е просто Страти мир от игри на волята. Ангел Дани, Митко, Емо Цани, Кремена Борката и Александра са хората, които най-отявлено подкрепят създаването на това видеосъдържание в платформата Patreon. Стани един от тях по простата причина, че това е начинът аз да остана независим. Очевидно. Приятно гледане. Балканец, добре дошъл в канала, Чев. А, добре заварял. До каква степен финансовото благополучие на един мъж е отражение на неговите лични и професионални качества? Ами, мен ще ми трябва да ти да мнението си, но аз считам, че един мъж е длъжен да изкарва пари, за да може да прехарва на семейството си и да подсигури храна и покрив на, на, на собственото си семейство. От друга страна, живеем в капитализъм все пак, Капитализма оценява хората на стоиността, която те дават на обществото и са възнаградени с пари. Значи, ако ти нямаш петля в джоба, значи, нищо не даваш на обществото. Не си ценен по никакъв начин. Въпросът беше друг, приятели. До каква степен да. това е отражение за неговите лични и професионални качества? Еми, отговорът ми, съответно от това, което казвам, значи доста. Доста. В същото да. време, обаче, един човек може да забогатее посредством е измама. Абсолютно, или благодарение абсолютно. на това, че той се мазни абсолютно. на някого или нещо подобно. И да няма никакви други абсолютно. качества. Затова съм, даже мисля, че един от малкото, ако не е единствения в България, който тропа всички, които рекламират хазарт и си варят парите, докато рекламират а, балони, а, вейпове, хазарт и така нататък. Защото за мен е начина и етиката, по която си изкараш парите, за мен е изключително важно и моите пари. Буквално са директно отражение на това, колко хора, на колко хора аз съм помогнал. Добре, съгласен съм, че ти имаш определено добро въздействие върху някои хора, благодарение на твоите. Аз няма да имам стрижим. 5 лева, а, смисъл, абсолютно всеки всек, всек един лев, който е в моята сметка, няма как да е там, освен ако съм помогнал на някой да живее по-добър живот. Съответно, аз па много спокойно. Още ли за който и каквото да ме тропа, хейтва и така нататък, защото нито един от хората, които са ме нападали, не са помогнали толкова хора, колкото аз съм помогнал? Добре, да го кажем така. А, представи си, че някой човек иска да дава някаква истинска стойност с да. това, което прави. Дали да продава някакъв продукт, mm -hmm. дали да има някаква услуга или просто да присъства в интернет пространството по някакъв начин. Представи си, че той няма друг избор в живота си, освен да рекламира тези неща, които ти изброи. Да, Повярвай ми, 100% да има и, неща. Такива, да, и да, такива моменти. Да, но това не е реалност, Какво означава няма е избор. Живеем 2024-та, как така няма е избор? Имаш избор за хиляда различни неща, но това са само оправдания. едно някой да ми каже, аз нямам избор да не съм дебел, защото работя 12 часа на ден. Пак е избор, не е приоритет. Имаш избор, винаги имаш избор. Това е с дебелината на, на човек е една по-широка тема, която ще да. отворим по. Идеята е след лична това. отговорност. В смисъл няма как да нямаш избор. Не си в комунизъм, къде затворен. И да, и не, и да, и не. И, и ти казвам моя житейски опит mm -hmm. в последните два месеца, защото този финал. <към> Извинявай, този канал, преживява някои финансови трудности. Да. Разбирай нямаме никакви спонсори. Како пряк до тук не мога да ти отговоря, може би защото говоря някои неща, които не са коректни, политкоректни mm -hmm. и не са някакви врели-некипели за това какъв грим да си сложа или... Какви теми според мен за сега, които може да са възпрепятствали спонсора? Разбира се, ангажирането на политическа аудитория... Mm -hmm, да. Но и не само, понеже аз съм говорил и да. по обществени проблеми и така нататък. Mm. Мисълта ми е, че аз знам какво правя със своя продукт и съм окей okay, дори да дойде някой такъв рекламодател, който пък за друг човек може да е крайно неприятен. Тоест, смея да твърдя може би ще е по-добре, ако ти не заклеймяваш до такава степен един човек, който рекламира нещо, което ти не харесваш. Е браво, това си е негов проблем. Аз не, зави... не завися от никой. Аз завися от моите си бизнеси. Аз нямам спонсори. И от наци година и косур, може би две. Аз не съм инфлуенсър, както другите, защото не рекламирам нищо, освен моите си продукти, защото съм намерил начин аз по някакъв начин да дам стойност на обществото, без да завися от някой си там проти нещо си. Да не ми казва, защото са ме заплашвали, че съм говорил против някаква, която рекламира определен продукт, че може да ме съдят и някакви такива неща. Аз не завися от никой, освен от себе си, и от моят бизнес, и от моите клиенти, и хората, които на мен ми се доверяват. Това са хората. Значи съм намерил начин да използвам платформите, които използвам. Дали ще е YouTube и подкаста, дали ще е Instagram, дали ще са другите, дори тази изява в момента, да служат като фуния за неща, които съм създал, които дават полза на обществото и на хората и отстан да бъда възнаграден и съм доста доволен. Това е похвално. Защо ми се караш? Не, не се карам, аз говоря със страст. Ти говориш с доста страст. Точно така. Е. така. Добре, благодаря ти за тези изчерпателни слова. Всъщност наистина продуктите, които поне аз съм виждал от създадени от твоите mm -hmm. ръце, от по твоя образ и подобие, Точно. са доста симпатични. Ето сега се сещам за тези гривнички с нощ или какво да, да, да. беше. Време, ли още? Не, още. Това беше бизнес, който се провали, защото беше ниша, която във, нали, в България просто не може да потръгне. Няма как, в бизнеса трябва да се проваляш. То не е в бизнеса, в живота трябва да се Постоянно. проваляш. Това бяха много уроци, които натрупах, които сега прилагам и затова сега сме най-големите в държавата и сме най-добрите в това, което правим и в бизнеса, в който съм. И те започваме да отваряме отворя съм и отворя сме още два бизнеса. Един до някои семи всички ще разберат бизнес, който мисля, че ще срути цяла индустрия като цяла България. И много харесвам да говоря много, защото после съм длъжен да го докажа. Това звучи вдъхновяващо. Кажи какво всъщност в момента притежаваш като бизнес? А, двата основни бизнеса в момента са Бист Режим, Най-голямата онлайн коучинг и лайфстайл програма в държавата. Най-големите сме от близо една година. Имаме бук... над 600 са в момента активни клиента, над 1000 са минали през последните 12 месеца. Над 1000 за последните 12 месеца. Честно казано, не съм много запознат с останалите фитнес да. режими, но не ми се струва чак най-голямата бройка в държавата, защото Аз сме не 6 това, милиона. Не е това е high ticket coaching. Най, най ефтината ми услуга е над 1000 лева да. Така че do the math. И оттам насетне, а буквално сме променили, нали, ако говорим чисто от бизнес гледна точка над над хиляда и нещо а, живота през последните 12 месеца да не говорим отделното колко хиляди хора през инстаграм и през YouTube и през моите трансформации сме вдъхновили през годините но също така продаваме и книги онлайн а, e book който също е предоставя доста стоеност имаме онлайн академия също така която а, има вода да която даже е безплатно. Е, безплатното не е хубаво и никоя феминистка не ти е наливала, така че може да си спокоен няма да викаш. да. Да. Та, идеята е, че а, аз говоря най-много като, освен като бройка, като и приходи, защото ги знам и, и другите. Сега няма да навлизам тук в детайли, съвсем скоро ще се разберат доста неща. Та, това е основният бизнес. Би изтрежим, имаме 20 служителя, 20 човека екип, който без тях няма да случат нещата. Изградили сме машината за това да се осъществи. Мисля, че имаме 7 коуча в момента, 4 или 5 sales guys. Uh, или даже 8 коуча са май и останалите там други uh, operations човек, accounting, нали, имаме различни длъжности, че да може да функционира тая цялата машина. И от, uh, това е значи, основния бизнес и другия бизнес, който творихме е Biz Pro Auto, в където вкарваме с един партньор, партнирахме, защото има много схема G в сферата на вкарване на автомобили и съответно нашото USP, Unique Selling Point, е, че сме напълно прозрачни от търга до крайния, а, докато стигне до вратата ти и предоставяме напълно прозрачна услуга, където аз знам, че ако някой търси кола, няма къде да намери по-добра сделка от нас. Защото ние буквално ще предоставим най-добрата сделка и също време ще е най-прозрачно. Най това е втория бизнес. И сега третия бизнес, който смятам, че ще затворим а, доста други бизнеси. И това ще е първата света протеинова пица която е нискалорична, висока на протеин, партнерам с един от най-добрите готвачи в България, Еманел ЮИДЖИ, не знам дали го знаеш, той Разбира е в Хелските, си, върна върна върна. да, Варна да. е? Не. Не беше ли Варна? Не, не, не. Той е един много нацепен, такъв да, а, черен. Да, да. Той е не, не от Варна, той е от по-унигирец, по по а, Българин обаче в София. Той е в Hell's Kitchen, беше в MasterChef, в всичките предания, всички сутрешни блокове. И той е известен с пиците си, защото са брутално вкусни. Аз ги ядох, нали, ял съм ги няколко пъти. И правите, колаборация. И, и ми правим, сътрудничим, защото той ми има доверие, че аз знам какво ще направим от наша, наша страна, нали, аз и брат ми, аз и брат ми движим всичко заедно. И а, ще отворим а, бизнес, който не съществува на глобално ниво. И смятаме много бързо да разширим. Протеинови пици си има на глобално ниво, брат. Има си някакви, които са 1200 калории. Нашата пица цялата е 500 до 600 калории, 50 грама протеин. Може да дадеш 4 пици на ден си в калориен дефицит. Така не съществува никъде. И съм правил проучването. И затова сме много ексайти това да го... До някои семици трябва да се отвори. Не знам кога ще, ще се пуска този подкаст. Но смятам, че... До... Ще се впадне. Ще се впадне, добре. Ще... Мисля, че за... идеята е за 6 месеца да сме в всички големи градове. Нали? София, Варна и Пловдив. До 6 месеца. оттам е на след тръгваме в чужбина. Браво. No. Ями, кажи, на какво отдаваш това пренасищане на тази ниша с колчването на. Да. В посока, нали, разбира се, на изграждане mm -hmm. на нашите тела, фитнес плановете и така нататък. Да не говорим пък колко подкасти да, да, и да, създатели да. на съдържание има конкретно само в това. Да. Защо е този огромен интерес към това? Ами, реалистично засягаш много силна болка в живота на хората. Хората се. Гледат в огледалото, чувстват не, нещо, знаят какво им е ежедневието и как здравето им, енергията им, фокуса им, по какъв начин влияе на нещата, върху които на тях наистина им пука. Да е семейство, да е работа, деца и така нататък. Здравето е най-важното нещо. Колко пъти всеки казва живот и здраве, живот и здраве. Колко хора са здраве? Къде видиш магазина, аз виждам 9 от 10 юфлека. Това не са здрави хора. Това са хора, които не приоритизират здравето си, за да са активни, здрави хора и наистина да се чувстват добре и да могат да бъдат пълноценни за хората около тях. Така че това е болка, която се засяга и съответно има хиляди колчове. Аз като започнах би стрижи, ми казаха, брат, има хиляди колчове, поредния, ба-ба-ба. И викам, добре, сега ще видите. Чувал ли си за Insight Tracker? Не. Това е нещо уникално като апликация и много се вдъхнових и го използвах. Хюбърман, <същ> между другото, големия го го да, да, американски невролог, да, да кажа да, на моята е аудитория. Точно да. така. И Insight Tracker е една апликация, в която ти можеш да си вкараш кръвни изследвания <същ> и те буквално като на дебил да ти обяснят, <същ> кое да, е в, От, как... да, в какви <същ> да. норми ти е, ако нещо ти е в лоши норми, съответно да ти дадат съвети. Тук така ще ядеш, това еди, какво си. Отидох с, а, нали, в а, лаборатория с точната бройка маркери, биомаркери, около 40 биомаркера. Вкарах ги в апликацията, след като излязоха. Около 200 и нещо платих, лева. Но си струваше, защото да. получих пълна кръвна картина, да. обяснено като. Добре. на лейк. Да. И, и ми излезе всичко, да. да, да. всичко зеленичко. И много си искам. Значи всичко ми е оптимайз. Да, ти е, да. А, дали обаче е оптимайз от гледна точка на че си здрав или си, че си оптимален. Защото примерно има си долни граници и горни граници. За мен е също важно да си Uh, оптимален на горните граници. Не казвам, че ти не си, защото си с добра форма, Още но някои хора се успокояват. Примерно баща ми се успокоява, че те на му е в границата. Той е на най-низката възможна граница. Примерно. Разбрахте. Да. А, сега ще го покажа, защото наистина е любопитно. Да, интересно ми, да. Както и нашите зрители и слушатели могат да проверят в интернет. Insight Tracker се казва. Резултат, само да го цъкна. Виж сега, четири показателя в момента са ми в червеничко, но това е защото имах плексит. А, а това е едно възпаление да, да, на нерв. Контузих се във фитнес, още не мога да се доправя, но да. е гадно. Но за това сега, сега ще видиш тук, че желязото ми е високо, да. както и Variation in Red Blood Cell Size. Да. Но всичко останало е или зелено, или жълто. Хвърли един поглед, да. просто да си го представиш. Тук е мерилите с също. Фит... Да, добре. Мери има, да, да. да, да, добре, нормал, да. Супер. Да, ами мисля, че по принцип, моята, моето, моето нещо е следното. Това е, това е много хубаво. И ако си много съзнателен с тялото си, с здравните си показатели и така нататък, а, нали да се говори с а, ендокринолог, примерно и така нататък, е супер. Но мисля, че много от тези неща прекалено много осложняват за повечето хора. Целият този процес. И огромна, огромният проблем в тази фитнес индустрия е, че като отидеш при някой фитнес инструктор, той ги прави нещата прекалено сложни. Ще гледа там кръвните групи и после ще гледа някакви други неща, и ще сложи някаква а, супер стрикна диета и режим, защото за него работил и за неговите клиенти работили единственото нещо, което има значение, единственото нещо, което има значение, е дали този човек може да поддържа такъв режим на хранене и на тренировки до края на живота му. Ако не можеш, няма никакъв смисъл. Колко ти добра да е диетата, колко ти перфектна да е, колко ти добър да е треньора, ако той не може да го прави до живот, какъв е смисъл? Два месеца ти издържи, пет месеца като издържи, какъв е смисъл. Единственият смисъл за начин на живот е този, който може да е до живот. И съответно, това ние правим е, че ние изграждаме начин на живот спрямо живота ти, така че да може това да ти е наистина дългосрочно. Защото аз съм хейтър на голяма част от коучовете. Знаеш, че аз съм хейтър генерално, защото повечето хора са некадърни в нещата, които правят. Но в коучинг и в фитнеса прекалено много хора се вглобяват в някакви незначителни детайли, като единственото нещо, което има значение е този човек, живота, който той живее, как да го направим така, че да е здрав. И как да, да случи това, че да може хем да има време и за семейството си, за децата си, за работата, а не да го сложиш стриктен режим, който след два месеца се откаже, защото не може да издържи. Всъщност има едно, един термин, който все се забравя от нас хората, той е на английски, но винаги знаем за life span, нали? продължителност Точно, да, също, на живота. Да. Ама има и health span. Точно, да. Колко нещо. дълго време имаш качество на здраве и на живот, точно така. Да. Това е много важно. И просто да си активен дълго време, това е най-важното. Какво ти е мнението тогава за всички тези в момента часовници с всякакви засичания по тях, тракари, да. не знам си какво. Да, луп, аз ми имах даже луп. луп, скоро, да. И един не приятел, е приятел има луп, затова да. ти да. задавам и този въпрос. Какво е твоето да. мнение? Не ставаш ли роб, прекален роб? Не, аз съм фен на това да си осъзнат, просто. В смисъл всичко това става, просто да си по-осъзнат. Ако ти, това ти помага да си подобриш съня, да си малко по-активен, примерно, защото, а, добре, 3000 крачки съм направил. Днес дай да е на разходка? Защо не? За, какво означава да си роб? За мен е да си роб. Дисциплината не те прави роб. Дисциплината те освобождава. И да имаш <съкък> такива параметри, <сък> това е факт. <сък> <сък> защото <сък> иначе <сък> ставаш. Моля. <сък> Благодаря ти, понеже аз също си го повтарям, Абсолютно. че е, дисциплината е свобода, а това е лав на джоко. Да, да. Защото иначе хората, които не са, те са роби. Но са роби на емоциите си, на сетивата си, са роби на просто инстинкта си. И те стават роби на това, което искат сега, вместо това, какви искат да бъдат в бъдеще. Защото дисциплината ще те освободи. Чрез дисциплина ще станеш този човек, който искаш да станеш. И реално ще си свободен да ги правиш тези неща. Защото те, които не са роби на диетата си, са после 100 кила и не могат да изкачат връх Ботев. Смисъл, това да си роб. Да си роб на сетивата, да си роп на емоциите си. Защото ти нямаш контрол там. А върху дисциплината ти имаш контрол, защото ти сам си го налагаш. Никой не ти може... Да тренира за теб, никой не може да, да ти даде дисциплина. Ти сам трябва да си го навоиш. Ти си свободен. Когато си прав, си прав. То в момента всички живеем в ед, едно толкова зависимо от този хормон допамин mm -hmm, общество. Mm -hmm, mm -hmm. Ние сме допаминови нарком, наркомани. Всички, da. без изключение. Не можем без алкохол, за да се Тоже. развеселим. Не можем без кафе, за да се мотивираме. Но това са свободните хора, Чефо. Свободният човек, като иска чипс, да се вземе чипс, защото е свободен човек. Като иска алкохол, да се вземе алкохол, защото е свободен човек но той реално е роб. Той е роб на инстинкта си, просто и на емоциите си. Хората, които могат да постигат повече и са си разширили капацитета да правят повече, са хората, които са положили дисциплината, че това нещо да се случи. Аз имам една реплика, която се казвам. Колкото по-здрав, толкова по-способен, толкова по-свободен. Защото имаш, буквално си отваряш врати и възможности. Защото има хора, които искат да направят нещо, искат да отидат да язят кон, ама няма как да язят кон. Защото ще е прекалено тежък за коня. Примерно, искат да изкачат някакъв, ама няма как. О самата, самата идея те да тръгнат на 8 часа поход, за тях е вече. То, то не е в реалността им. Те не могат да го направят това нещо. Камо ли да го направят! Но ме, Кефи, какъв си приповдигнат в е носи на три монстра. Аз съм си, така. Виж сега. Аз живея с страсти, говоря с страсти. И не съм много спокоен човек. По принцип не съм емоционален човек. Така. В живота не давам емоциите на. на... Преобладяват, но са говоря. цяло не ми покъщ, от хората не им показа нищо. Не ми по какво ще ми каже, защото на хората не им показа нищо, но ми показа нещата, не които прави, и че. Така и трябва да бъде. Абсолютно. Просто правя съпоставка с балканеца, с когото се запознах на шоуто на Павел Колев и Цака, където готвихме, М -м. и там беше далеч по-обран и спокоен. И, и... Не сме на подкаст. А, добре, добре. Е, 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 пак пак си имах доста така. Да, пак, пак си Ах, Пак нападаха, че съм много такъв, уверен, някакъв. Не знам, те хората мразят уверени хора просто. А, да, виж, аз съм абсолютно радетел на това всички хора да са уверени, но в теб mm. има едно, една друга подправка, която предполагам подразва хората. Да. То е една леко отгоре на увереността, самоувереност. Ти си супер способен, да. ти можеш много неща и това е видно и ясно, но до каква степен мислиш, че тази твоя на момент и самоувереност ти носи само позитиви, защото твърде вероятно е да ти носи на някои ситуации и някакъв негатив. Сигурен съм, че има и някакъв негатив, но живота, който живея е много прекрасен и нещата, които успявам да направя са доста прекрасни и съответно иронията на нещата е, то е с мен всеки ден. Аз живея изключително позитивен живот всеки ден. Аз нямам негативни interactions, не знам на българска еду, interactions Добре, е взаимодействие, да, с взаимодействие с хората. Взаимодействие с хората. Моето ежедневие е изпълнено с позитивизъм. От сутрин до вечер хората, които идват да ми кажат нещо, да се снимат или да правят нещо, това е само позитивизъм. Нито веднъж в живота ми, ама никога, някой ми е казал нещо негативно на живо. Това са е само някакви, не знаем, термина, Keyboard Warriors, аз ги наричам мишки. Така че, моят живот е изпълнен с позитивизъм. Дори като спрат полицаите, е позитивно позитивна емоция и позитивно. So, аз правя неща, говоря по определен начин, моето съществуване допринася до подобрение на живота на хиляди, моят живот е изпълнен с позитивизъм абсолютно всеки ден, правя неща, които голяма част хората си мечтават да правят, но не могат да направят. От къде на къде ще ми пука, че някой ми се е на самочувствието. Аз живея живота, който искам да живея и също време е позитивно отражение на обществото. Винаги Хората ли... просто са дразнат на самочувствие, защото те не вярват в себе си. Ти каза, че искаш всеки хор... че човек, човек да има самочувствие. Да, ма не са го заслужили. Откъде къде някакъв палач ще има самочувствие, като нищо не е направил? Самочувствието, аз никавам, не кам, че не трябва да имаш самочувствие, но трябва самочувствието да все пак да е подкрепено, защото не може някой тук с о... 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 някаква огромна увереност да идва и да почва да говори с, а... както аз говоря да кажем, и нищо да не, да не е направил. Така че. Винаги ли си бил такъв? Е, със сигурност съм изградил характер за, за времето, благодарение на изживяването, които... Как имал. го изгради и по-скоро защо го изгради? Защо прецени, че това е успешната формула в, в живота ти? Първо, мисля, че начина по който съм го изградил, че просто гледах да правя и съм направил до този момент много трудни неща. Мисля, успях от дебелак, който съм, да направя, може би, най-известната трансформация в България. Правил съм, гледал съм да, съм да се подложа под някакъв стрес, дали ще е да се хвърля в, в игра на волята, да кажем и почти да го спечеля, дали да избягам 100 км, защото съм избягал и 100 км маратон, нещо, което повечето хора не могат да помислят да направят, камо да направят. За мен живота е просто да направя неща, които са трудности, които да докажат на мене си, че аз мога да ги правя тези неща. И тая година предстои нещо още по-страшно, може би най-страшното което, нещо, което може да реша да направя. И това е боксовия турнир, който реших да вляза. Колко хора ще, ще влязат да го направят, които са боксори за това нещо. И че за мен е живота е просто да се хвърлям пак, пак и пак и пак и пак в огъня, да доказвам на себе си, че мога да ги направя тези неща и да знам, че някой дебел, беден тюфлек успя да ги направи тези неща. Uh, крайно време е да започнеш да правиш мотивационни видеа с твоя voice-over, да. с някакви кадри на отчаяни хора, да. както в САЩ има такива с Дейвид Гогинс. Да, ти си да, буквално, да. ти си му отрял кожата. И, <laughs> и Дейвид Гогинс е бил дебел и той да, говори да, да. в момента толкова да, да, да. М... Uh, uh, стегнато. Да истината е, че колкото и колкото и самоуверен да изглеждам, аз съм си. Но в същото време, в моята гласа съм още шматка. Защото не съм и на 10% от това, което знам, че мога да бъде и това, което знам, че ще бъда. Има, имам още много хляб да ям. Следващите 5-10 години ще са много интересни. Но аз знам, че човек след 10 години, който съм на 40, аз на, в очите на този човек съм още някакъв лолю. аз нищо не съм направил още. Имам, имам още много неща да направя. Прага е много по-висок, отколкото в момента съм направил. И въпреки, че много хора се опитват да омалважат моите постижения, то реалността, се е реалността. Моя любима фраза, която обичам да употребявам също е: Реалността е финалния съдя. Чувал ли си за Райан Холидей? Да. Той е Суицизма, стуи, да. Точно Асо... така. Прекрасен да, американски абсолютно. автор. Сетих се за него, защото има пък още по-прекрасна негова книга, наречена да. Твоето имаме мухава в студиото и, и, и той той ще, е на... ще чупе главата. Даже беше и тук. Побърквам се така. А, Ужас. Еми, това е като снимаш лятото. <laughs> <laughs> това нямаше да се случи декември месец. И книгата му е. Твоето его е врагът. Чел съм я. Прекрасно. Откриваш ли моменти, в които твоето его е бил твой враг? Със сигурност съм имал такива моменти, но аз смятам, че егото е много важно нещо за един мъж, по принцип. Защото ако имаш, аз имам голямо его. И съответно аз не мога да си позволя моето име да не съответства, да кажем, нещата, които казвам, да не съответства с реалността. Не мога да си позволя да се разобличавам по някакъв начин и да говоря някакви неща, обаче ревността да е някаква друга. А имам прекалено голямо его да си позволя по някакъв начин да съм някаква шматка пред себе си. Защото има много хора, които имат его, но е фалшиво его. Те имат някакво его пред обществото, но вътрешно знаят, са лузърс. Така че а, със сигурност има моменти, които егото може да ми е пречил със сигурност в ранните ми 20-те, да кажем. Но забавното нещо е че когато има много хора, които са много добри в това, което те правят, и аз гледам винаги се асоциирам с такива хора. Много малко има хора около мене, които да не са по-добри от мен на нещо. И те знаят, че аз съм хамбъл. Аз съм хамбъл, когато искам да науча нещо. Дали ще... Скромен. Да, скромен съм, когато а... съм с човек, който е по-добър от мен в нещо и гледам винаги да има хор... такива хора около мене. Аз просто гледам съм много добър навсякъде. Но има много хора около мене, които са много по-добри от мен в някои неща и за тези неща съм мега хамбо. И затова съм много добър в това да се уча на нови умения. Аз съм и парашутист и водолаз, сега и бокс уча много добре са тръгват нещата. в смисъл, в почти всяко едно нещо, което съм тръгвал да правя, умението ми да се уча бързо е било на ниво. Защото то си е умение. Дали ще е сноубор, дали ще е парашути, дали ще е каквото ще е. Нарцисист ли си? То сигурно за някаква степен съм нарцисист, ама какво това. Има ли такова нещо като здравословен нарцисизъм? Абсолютно. Аз мисля, че ако аз не обичам себе си, кой ще ме обича. Мисля, че хората, които се плашат от нарцисизма и се плашат от това да а, имат някакво его и така нататък, ти просто знаят, че не са това, което могат да бъдат. Хората, с които аз резонирам, кои са. Хора като Конор, хора като. А, дори Мохамед Али начинът по който той говори, дори като Андрю Тейтш отнома кефи начинът по който говори, дори като Илан Маск. Това са нарцисисти. Обожан такива. Абе, хора. да ти кажа Маск, като му слушаш интервюта, той е прави доста словесни салати. Едва ли <laughs> словото му е най-силната. със сигурност, но черта. той се пресмива на други милиардери. Той. Смисъл, много хора го нападат за това, че са за голямата работа. Защото е голямата работа, и хората, които са дъшет, да и си знаете, си го казват, аз това уважавам. Аз не уважавам някой да ми се прави тук на хамбо и някой да не си казва нещата, защото го е страх, че ако не се случат, после ще, ще го нападат. Аз харесвам да си казвам нещата и после да съм принуден да го докажа. Добре, ти си човек, който знае перфектно английски язик, да. живял си в Канада. Гледаш ли на себе си като на един потенциален, интернационален, подобрен и не в затвора Андрю Тейт? Аз не съм със сигурност. Не, аз не, защо? Секи, всеки, човек ме сравнява с България, с Андрю Тейт, Али Експрес, някакви такива неща. Аз не, аз не, от AliExpress, си... Може да, да, е от Грабо. Принцип, от, от да, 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 от Грабо, да. Грабо, не, грабо, беги. грабо, от Грабо. А, м... Пфф, аз съм си аз. В смисъл, аз не съм си направил парите от а, жени с OnlyFans. Нали? Аз нали, не съм си направил парите от казина. Аз правя парите от, от други неща, които смятам, че помагат на обществото. И е така. Смисъл, ако ти отворя ми, всеки ден по някакво съобщение, как съм променил този човек живота. Аз живея в такъв свят. Така че, това, че говорим неща, които той говори много истини, съответно, аз гледам да. И аз да говоря. Аз, аз съм със сигурност един от малкото хора, които казва неща, без да му пука за последствията, стига да знам, че това е истина. Така че, аз съм си аз и съм много по-различен от тях и от Andrew Tate, и от Tamiron и така нататък, където ме сравняват с Fresh and Fit и така нататък. Просто със сигурност това са хора, с които резонирам. Това е истината за, за, много неща. Аз не съм много съгласен с нещата, които са направили. Аз никой не бих правил парите си по начин, по който те си направили първоначалните пари. Това не е моят начин. Даже съм против такива неща. Но Скъпи приятели, все повече хора се абонират за YouTube канала Чефо и това може само единствено да ме радва. Около 50% вече са абонирани за него и целта ми е да достигнем поне едно от 70-80% на абонирани хора. Това ще гарантира изкачването в фида на YouTube. Това, което създавам. Подкрепете канала посредством subscribe и камбанка. Благодаря. Ти си много интересен персонаж. Добре, представяш ли си живота под някаква форма, без местоиме, не местоимението. Ох, мисля, че местоимение се казваше аз. Mm -hmm. Понеже ми направи впечатление, че може би във всяко второ изречение чувам думата аз. Аз. Да, аз, да. Аз, Те аз. хората за това са дразнени също. Ма сега пак говорим за мен. По кака, принцип си прав. Сега, така е. Какво <laughs> Стана ми любопитно, наистина, можеш ли да преживееш нещо, което се нарича когато се вземат халюциногени, mm. е ego death, сигурно mm -hmm. си чувал. Смърт на егото. Тоест, съм, да. просто да погледнеш живота си извън твоята собствена личност. Абсолютно. Затова моя живот, аз, живея по начин, по който хората около мене да живеят по-добър живот. И за мен няма друг начин. Буквално всеки един около мене трябва да живее по-добър живот, ако аз съм в този живот. И за мене, стоиността на един човек, за мен... Преди, преди, време. Има, има един даже пример такъв а, а, философски. Ако имаш един влак и има тук един примерно 10 човека и тук има един човек. Обаче влака пътува към 10 човека, били дръпнал летвата, че да се обърне и да убие единия човек. Бих. Би го направил. Ами ако Добре. ще спасят 10. Супер. Ако тези 10 човека са убийци, а този един е Илон Маск. Затова за мен е стоиността на един човек няма нищо общо с нищо друго, освен каква, какво позитивно влияние ти имаш на обществото. Това е единствения фактор. Не ми пука колко хора са, не ми пука колко си умен, колко пари имаш, каквото и да е, какво позитивно въздействие ти имаш на обществото и на света. Това за мен е единственото нещо, което има значение. И за мене, това е скалата, по която аз евалюейтвам и по която аз ам, определям стоиността на един човек. Ево, Прав си за това, нямам какво да допълня. Освен, че съм чел някои книги по твоето ново направление в канала ти, по принцип, може би в живота ти. Ти започна да говориш доста за отношенията между мъже и жени, Точно. и преди да съм ти казал това, което ми е направо впечатление Не. от моите любими книги по тази тема, да. кои иск... са те между другото ми? Ще ти кажа. Добре. Лека полека. Добре. Искам да знам, просто ти как заходи към тази тема. Да. Имаш ли някакъв ам, такъв момент, в който просто те тласна? Да разсъждаваш с толкова много да. жени в канала си в YouTube. Да. А, със сигурност мотивация за самия канал са Fresh and Fit в Америка подкаста Fresh and Fit. Най-големият такъв подкаст. Той беше първият подкаст, който прави такива неща. И тогава си как тези неща трябва да се правят в България. И тогава свързах директно с неделя, че той даже ми беше на гости. Алварна викам, брат, това трябва да го направим. Защото се говорят първо, че знам, че ще стане доста интересен подкаст и ще е един от най-провокативните в България, то така стана. И също време знам, че ще имаме много гледания. Имаме десетки милиони в TikTok гледания. Първи сезон имаше 6 000 гледания, 20 епизода, които са смисъл. Много съм доволен. И също така знаех, че ще въздейства много позитивно. Отново. За много хора. Има е много хора, които в смисъл, а, то, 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 няма как това да го докажа всеки ден, че ми идват всеки ден някакви хора, казват ево за клипчета, ево за подкаста, промени ми живота и така нататък. Защото много хора, буквално много мъже, но и жени, това е забавно, това, аз даже бях качил на едно стори, буквално в рамките на една седмица, как 20 жени са ми писали ево за подкаст, за това, което говориш, защото мъжете са слабаци и жени са курви. И съответно трябва да се говорят тези неща, защото ние купнем за неща, които в момента Обратното се бута в обществото. И за мен подкастът е много стойност и ни е отвори очите на много хора, защото говорим истини, които не са удобни. Аз гледам да първо да не говоря за неща, които не разбирам. Ако не знам нещо, просто не знам. И второ гледам да говоря неща, които знам, че са истина. От самото начало на самия подкаст. И Любо Жечев, и Неделчо ми казаха, ти ще береш много хейт. И аз им казах, не ми пука, дори и целият свят да е против мене, ако знам, че това, което казвам, е истина. Така че това е моят mindset. Ако стига аз да знам, че това, което казвам е истина и съм убеден в това нещо, въобще не ми по какво е против мен и така нататък. А добре, ако посветиш наистина цял подкаст само на тази тема mm -hmm. и на, тези, на, на този отрязък от нашите житейски пътища, не мислиш ли, че това не се изчерпва в един момент? До каква степен това е всеки път интересно? Мен ми е любопитно, mm -hmm. защото наистина mm -hmm. темата mm -hmm. е широка, но това пък в крайна сметка е цял подкаст. С да, много епизоди. Да, ама има селим. и шоу елемент. В смисъл имаш си шоу елемента, където с някакви момичета, и като нещо тъпо, аз трябва да ги затапвам или някакво друго момиче, което е по-адекватно и става по-така добра дискусия. На мен първо, че ме ми е забавно, аз харесвам да споря така или иначе, както съм сигурен, че и ти харесваш. И също време знам, че предоставя стойност, защото много те неща трябва да се повтарят. Защото много хора, познавам, познати приятели, които да, да, брат прав си, да, да, брат прав си, да, да, брат прав си, хващат си е бил майката, всичко забравиха. Защото тази емоция и с това момиче край. В смисъл, приключи играта. Те вече са Хво хващат. Си прав. смисъл, да. прав съм, да. докато не си хванеш жена. И от тогава целият ти френ спада и после се 6 месеца чуеш, защото, ти и защото е напуснала. В <сълт> смисъл. защото ако аз бях направил подкаст точно като твоя, щях да канем... По 10 копейки срещу мен. Не да <сък> да да. обяснявам как аз мисля. <сък> функционират нещата. А и другото, което е, че на подкаст аз гледам да не изразявам мнение. Аз гледам да изразявам, как стоят нещата. Жените харесват генерално това, мъжете харесват генерално това. Има изключения винаги. Но това, че има изключения не означава, че ако съм а, дебел и метър и 50, че топ модел ще ме харесват. Защото има някъде там, някаква, дете ще ме хареса. Но генерално няма да стане това. Така че. Е, ако си шибан милионер, ти ставаш мечов в да, такъв случай. Абсолютно. И ще шиба с парите ти. Няма... Наистина няма смисъл за затворени, очиш ще пресек с теб. Да, За мен би... е много важно тя да има искрено желание с теб да. да... Може би този човек ще си сложи и шапка на... Точно така, да, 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 в да, време. да, да. Да си оправдаеш кембето. бето. Както и да е. А, чел ли се една от най култовите книги? <към> по тази тема, The Rational Male. Въобще така, да. Чел съм я. Дадох я една неделя че той я прочети. Също той, Майран, има една книга, Women Deserve Less, и не съм я чел. Много интересна книга. Тази не я знам. Прочети я. Хубаво Ще Да. Въпросът е, че Роло ма си да. и рационалният мъж, mm. това е една литература, която буквално ме спаси. Точно след една раздяла mm. с жена... Тоест, това ми е последното влюбване да. всъщност в живота. Чувствах се изключително за пореден път в живота ми. Прецакан, да, да, да. смазан, всеки мъж а, го е изпитвал. Да, и, и как един пич ми почувствам, вика, виж му канала на този. И открих някои неща в а, неговото съдържание, които наистина успяха да ме, mm. да ме изкарат. Винаги трябва да има критично мислене и не трябва да приемаш за чиста монета нито едно интернет съдържание. Абсолютно. абсолютно. Но наистина тези правила, които в последствие видях и в книгата The Rational Mail, са фантастични. А ти сигурно ги знаеш на изуст. Е, Девете да, железни правила на роуто Томаси. маси. Чувал ли си за тях? Да, чувал съм, но не ги помня сега. Чак, Аз сега. ги помня и искам да, да ги обсъдим да, да. едно ай, по едно, защото ай. е много полезно според мен. Първото железно правило на ролото то Томаси. Рамката е всичко. Frame да, is everything, както се казва. А, нека да, съм Да го преведем да. ти като един човек, който си запознат. Какво да. е рамка? Аз знам, но моята да, да. аудитория. Рамка по най-прости, просто най обяснение, границите, които ти си поставяш, когато си в отношение с една жена. Това е. И ти трябва рамка, не нямаш правото да, да позволяваш да се смалява. смисъл тази рамка трябва да е статична. Защото първо, че да кажем границите какви са. Примерно да не ходи с а, някакви мъже наляво надясно, защото са и приятели. Нали? Защото тя, нали, ние всички знаем, че тези приятели искат да, да правят секс с нея от до един. Обаче са и приятели тя да си хори нали, наляво надясно с тях, защото викат с карате нали, да може да има нещо. Та, идеята е, че ти като мъж трябва да си имаш ясни граници. И тези граници никога, никога да не позволяваш да бъдат прекрачени. Защото един път случи ли се, буквално, един път ли се случи, приключва играта. Защото тя вече знае, че си уязвим. И тя вече знае, че може бъдеще да има и други граници, които бутат. Но това е задачата на жената. Задачата на жената е да се опитва да бутне тези граници, защото тя така те тества, дали си мъжа, който се представяш, като който се представяш. Тя буквално това е начина да види тос, наистина ли е това, което представя, се представя, или не е това, което се представя? И много колко... мъже говорят и после като дойде момента Оф, добре, милечка, отиди на дискотеките си. И колкото си по-успешен, толкова повече те тестват. Ами да, не, а, пфф, мисля, че еднакво се тестват, просто колкото по-успешен си, а, толкова, в смисъл, ще тол... има пак удари, но по-трудно по да пробият. Може сигурност. би по-точно беше да кажа, колкото повече една жена те харесва, толкова повече те тества. Да, да, да. Защото иначе тя няма да въобще да и пука кацал за тебе. Относно рамката аз харесвам едно друго изречение, което съм запомнил пак от същата книга. Р гледайте скъпи приятели на рамката като на филм. Тоест да. твоя филм да. и нейния филм. Да. И няма средно положение. Да. Или тя влиза в твоя филм, точно. или ти влизаш в, точно. в нейния. Няма такова 50-50. Да. Аналога, който го ползвам аз и даже съм го казал: буквално на жене, на което си има някакво, рамката е следната. Влака е мой, аз съм на моя влак. Дестинацията е ясна. Има спирки по пътя, може да слееш, когато си искаш. Но този влак няма по никакъв начин да тръгне по някаква друга посока. Този влак е моя влак, ако искаш, ела в моя влак. Когато искаш, може да слееш. И това е. И още едно допълнение. Винаги мъжете трябва да се стараят да контролират тази рамка, но Пълътно, да. не трябва жената да разбира, че ние го правим. Да. Тоест да не изглежда така, че го правиш на да, сила. Да, разбереш, ние казаш, да ти не казваш сега това няма такова, защото ери си кое, нали, да ни обясняваш целият процес. Така или иначе жената просто иска да е в обятията на компетентен мъж. Жената трябва да релаксира с теб. Тя трябва да знае, че каквото и да стане, ти решенията ги имаш. Ти си мъж. Ти си като мъж, ти си задължен да, си, да решаваш проблеми. И ако нещо се случи, тя да не трябва да го мисли. Защото голяма част от мъжете не са това, което трябва да бъдат. И когато възникне ситуация, не може да влезе тук сега една пчела и ти да почнеш да пищиш като мъж. Като жена. Да, като мъж не мога да си позволиш да почнеш да пишеш, на нали, като влезе мухата или да се спрятал, като си на някъре, на някой мост, е, който е много як с яка гледка и ти да казваш колкото е страх от високото и някакви такива неща. Защото тя знае, че това подсъзнателно и влияе, че ще има ситуации, в които ти можеш да не реагираш както трябва. Защото емоцията и твоите страхове са даже ти си по-уязвим от нея. В смыслах, не можеш по никакъв начин да покажеш слава с нея тя трябва да знае, че каквото и да стане, ти си човека. И тя може да се успокои тогава, защото иначе тя взема и по-мъжка роля. Тя става повече мъж в самото отношение. Затова за мъжете са по чеха и им пили на главата и правят скандали и така нататък. Защото мъжа е путка. Ако той беше това, което трябва да бъде, жената въобще нямаше да бъде принудена да става по-мъж и да поема мъжка роля и да прави решения и така нататък. Прав си за това, защото съвсем наскоро, да кажем, година-две, осъзнах как казва всяка връзка в живота ми, която съм имал, аз съм бил в даден момент супер, супер бета, супер слаб. Да, да, да. И точно когато съм бил супер слаб и жената е точно. губила този респект, точно. това уважение и се е тръгвала от а живота. А ти си мислиш, че и даваш това, което тя иска, защото тя го е изразявала. И ти си казваш: аз ще го направя това, защото тя го иска. И в същото време ставаш българ и в нейните очи спада нали, респекта и към тебе спада. Защото ти си дал това, което тя е казала, което е бутнал рамката. Защото ти трябва да си камък за нея. И в същото време е хубаво да покажеш, че ти си Хем емоционален, но хем силен. Тоест, Absolute, хем да се Absolute, оголиш. Absolute, сега не трябва да ти да, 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 й, да, да, да. Е, показваш, че си тотален робот. Да, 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 със сигурност. Абстрахирано от всичко със човешко. Със сигурност. Много хора правят тази грешка и си мислят, че трябва да са някакви супер студени и така нататък. Стига тя да се държи с уважение към мене, аз съм много миличък с нея. и, и, и бебче, това, това, баба, аз ще се държа супер позитивно и добре с нея. Но момента, който тя се опитва да прекрачи някакви граници, аз почвам да си отнемам вниманието. И то трябва да бъде на момента наказано, нали? Защото тя трябва да знае, че това нещо не трябва да бъде толерирано. Но когато всичко е окей, okay, тя ще получи целия свят. Ние като мъже, като сме влюбени особено, ние ще направим какво ли не да я направим щастлива тази жена. Буквално до края на света ще, ще се мъчим да, да, да извлечем нещо, да изненадаме, че нещо да й дадем, че нещо да й покажем колко много я обичаме, с което аз нямам никакъв проблем. Но когато е заслужено и когато тя има уважение към тебе. Момента, който тя направи нещо, което те умалуважава пред очите на хората или пред себе си самия или покаже дисреспект, тогава е момента, в който ти на секундата трябва да си отнемеш вниманието, защото това също, също е единственото ти оръжие. Не мога да полагаш усилия на над жена. В смисъл, ако удра жена или нещо такова, си пак. Смисъл... Си бета. Да бета. Точно си, да. това беше казал и Андрю Тейт и много добре го бях запомнил. Валутната единица на жените, генерално е секса, <пълът> да, да. нашето да. е внимание. И колкото повече секс ние получаваме, толкова повече внимание може да дадем. Да. И колкото по-малко секс ние получаваме, то толкова по-малко да. внимание трябва да дам. Да. да. Респект е... като цяло, но и секс. Ние е, е, все пак сме с тази жена, защото все пак сексуал... интимността е това, което търсим от тази жена. Да, да да. Uh, да, да. Не искам да звуча като секс ма който Да, кой да, Само <сък> се <сък> <сък> интересува къде си го за вред. Да, да, така да. беше. Да, да, да. Като Абсолютно. Правило. Точно така. смисъл, реално това е. Те търсят внимание мъжко, ние търсим секс от жената. Защото това е еволюционно. Какво не е внедрено, чисто от биологична гледна точка. И съответно, много мъже не получават секс, но си дават цялото внимание. И на това се нарича симп, лузър, защото ти като и харесваш постовете и пишеш и постоянно я хвалиш и някакви неща и говориш, ти просто и даваш това, това, това което тя иска. Затова ако си приятел, мъж и жена, пак си бълък. Защото ти даваш всичкото, което тя търси. Мъжкото внимание, протекшена, ако дори някой, ти си задължен да я защитаваш. Ако някой открадне чантата, какво спасяй се. не, ти пак си задължен да го правиш това нещо. Ти даваш всичкото това, което тя търси от партньора си, докато тя не ти дава това, което ти търсиш от нея. Някакъв черноработник общо взето. Да, ти си буквално роб на, на приятелките си. Защото едва ли... А, колко, ако трябва да изчитаваш колко пъти ти си платил сметката, да кажем колко пъти тя, нали? Аз нямам против аз плащам всеки път сметката, като цял трябва, нали, всеки път, оставаме и тя да покаже, нали, че, че те, те харесват, ако те харесва много момиче, по принцип ще харчи пари за тебе винаги. Трябва малко и тя. не, не смисъл, тя, да е пълна издръжка. Тя, да, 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 смисъл тя, ако наистина жена ти харесва, тя ще харчи пари по тебе, по принцип. И много мъже не са го усетили това. Но ти като приятел с една жена, ти даваш всичко, което тя търси от мъж, без ти да получаваш това, което ти търсиш от нея. И, интересното е, че ти си жалък, защото ти знаеш вътрешно какво искаш, но не си балък и не го изразяваш и просто си играеш някаква скрита роля, чакайки момента, в който тя да евентуално да е малко по-тъжна и малко по-така, и евентуално да се осъзнае, че иска да прави секс с тебе. Много е жалко това нещо. О, Боже, не. толкова мъже се в момента идентифицират с тези слова, че не искат. Тези жени, ако да имате знам... мъж приятел, знаете, иска да я чукат. Тъй, че Второ правило на Роу си, понеже искам да минем през всички. Какво ти е мнението за това? Никога не казвай за броя на жените, с които си бил. Ами, да, аз мисля, мисля че трябва да са да най-долу горе, че имаш опит, но сами, самата бройка, какво ти е нужно да. Мисля, не, не мисля, че е от такова огромно значение, но аз мисля, че тя трябва да знае, че имаш опции, със сигурност. Тя трябва да знае, че ти имаш опции, защото ако не се държи като хората. Ако ти си мъж без опции, тя те е хванала в капана. И много мъже са в тази ситуация. Отделно на това, че жената се интересува единствено от твоята мистериозност, да, също. това го има Абсолют, също като абсолютно. момент. Абсолют. Така че, когато ти издадеш всичко за себе си, О, да. много ти по... си прочета на книга. Точно така. Много по-силно е тя да го открие, вместо ти да й го кажеш. И тя, като прекарва време с тебе, да открива неща, които не е подозрява, че ще открие за тебе, е още по-яко, отколкото да, да, си го казва. А да, имам М6 и живея в пентхаус и а, съм много известен и някакъв смисъл да й го кажеш. Какъв е смисъл? Като просто на втората ни среща я взема с М6, после като дойде на гошия на пентхауса и после като сме на улицата ще ма спрат 7 човека за снимка. И тя, тя си казва, what the fuck, какъв е този човек? Вместо ти да го казваш предварително, няма никакъв смисъл. Ако ти си това, което си, то ще се види. Трето правило, прав си за това. Това е едно от любимите ми. Всяка жена, която те кара да чакаш за секс, сексът никога не си струва. Зависи колко време те кара да чакаш. Ако не ти пуска прямо няколко пъти, не е проблем, защото просто не е явно толкова лека. Но всякото ако си играе игрички месец, два или нещо такова, а, с... вероятно това, което се случи, смисъл, аз лично, ако, не, ако в, нали, в, миналото, когато не съм получавал това, което знам, че искам, прямо няколко пъти, просто няма да се видим отново, в смисъл за кого си го времето. Като има други, които ще ми го дадат това, което аз искам. Аз вече съм се доказал. В смисъл, аз вече съм се изградил като човек, който ти вече да излезеш на среща с мене. Една жена вече да излезе на среща с теб, ти вече се доказал. Да, да правите секс, ти вече се доказал. Защото тя има е постоянно. Стотици. Някои хиляди. Ти да вия да стигнете до, до срещата, ти трябва вече да покриеш някакви критерии, че да до тази среща. Аз харесвам много това правило, защото когато обърна поглед назад, осъзнавам, че наистина, да, най-добрите да. ми сексове са да. били под първия, сигурно втория път. Да, когато да, не е имала да. жената тази граница, която да, да си да, поставим, да. аз не съм такава, защото то това като се случи, Целият естествен процес се нарушава. Аз Ама разбирам ти... да няма, да, да да, няма да, химия, да, но да, когато да, усещаш да. две очи срещу теб, които Съгласен. буквално текат Искрено, и тя ти иск... казва да. аз не съм такава да, да. и ми извинявай. Просто се разваля целият да, поток да. на енергия. В смисъл, има си тънка граница, защото някой им, има, случваме се момиче, което толкова много ме харесва, че нарочно, смисъл налага си го, тя е прямо така да вече вече мокра и всичко, обаче наистина ни, си го налага да не се случи, само и само за да не е квалифициран като да кажем, за да мога да, да я взема на сериозно после. Има и такива ситуации, но генерално ако тя има искрено желание за тебе, реално, от, смисъл тя трябва да ми покаже сексуално внимание от втората среща, иначе преключваме, смисъл някакво, аз няма да си губя времето просто, за кого си губя времето? Не мисля, че това, кога си лягаш с един мъж е измеримо за да, твоята да. лекция. Бройките, да, със сигурност. Може, със сигурност ще стигнем до там. Но аз имам огромно. Аз знам какъв съм. Знам какви критерии критери покривам. Не мога да обвиня никой на едно, едно момиче. Не съм обвинял, ако спи бързо с мене. Смисъл, аз знам морето от мъже какво представляват. И аз знам какъв съм. Как да обвиня. Но много мъже. <сълнителес> Но наистина, в смисъл, това е истината. Но много мъже и обвиняват, защото те знаят, че са бълъци. И ако тя спи с тях, е, брат, аз бачкам, примерно, оглуш лайф всеки ден, не знам, някакви, някаква посредствена работа, примерно, сервирам кафета. Еми, тя, моята конкуренция, всички други деца сервират кафета. Мисля, тя, демек, ако спи с мене, тя спи с другите гениални разсъждения имаш. Просто... Не е така? за 99% да. Оставам един така 1%, който да мога да не се съгласявам с някои неща. Добре. Четвърто правило. Никога не живей с жена, за която не си женен или не планираш да вземеш в следващите 6 месеца. Да, съгласен съм напълно с това, защото първо, че аз също смятам, че като мъж ти трябва да си около други мъже, аз живея с брат ми, примерно, нали, приятел като му е, живее с нас. Но идеята е, че трябва винаги да имаш мъже около себе си, защото как, в смисъл, ножовете така се острят. Защото когато са жена и всеки един мъж, всеки един мъж, който е живял с жена, знае, че става по-софт. Почва да гледате повече филмчета и да изпускаш повече тренировки, да кажем. В смисъл, тя жената, това внимание, което го иска и ти, особено ако не си осъзнат и го даваш постоянно, те те прави повече мъжа, който не трябва да бъдеш. Ти, ти ставаш нещо, което, в което тя не се е влюбила. Защото тя се е влюбила в мъжа, в който си бил, когато се срещнали. И ти лека по лека почваш да ставаш друг мъж. И когато живееш с жена, ти ставаш по-софт просто. Смисъл, говорите си, случва ми се преди, като живях, при пред... доста години беше с една бивша аз си излизам навън и аз почвам наумалително да, да говоря. Чашичката, ня, миличката, някакви такива неща, защото с нея си говорим лигаво такова. Нали? Това ти е момичето, нали? говори си бепчинци и това на баба. И после излизаш навън и си някаква пъска. Те, че трябва да си около мъже, със сигурност. И ако не планираш да я взимаш на сериозно, и то много сериозно, мисля, са жените и така нататък, мисля, че е пагубно да тръгнеш да живееш с жена. Ти живял ли си с жена? Живял съм с жена, да. А искаш ли да се жениш за нея? Е, тогава съм бил влюбен и съм си казал, че сигурно това е жената. Да. Но пак е беше пагубно, смисъл аз, както много хора се изолират от всичко друго. Аз аз бях качил е едно стори наскоро, че когато някой си хвани гадже, и изчезва от света, защото само с гаджето си. И аз бях тая путка при 7 години, да кажем, за, за, за няколко месец. Никога няма да забравя първата ми среща с един фантастичен барабанист от Бургас, който ме подготви за сервайвър на чисто по-скоро ментално да. ниво. Не толкова физически да ходя да тренирам. Това го правих в София, но той имаше много интересна концепция за женската енергия и го виждаш здрав, прав, отдаден, истински мъж с страхотни да. нива на жизнена енергия който ми каза, че той дори не заспива до жена си, до приятелката hey, hey. си. Това, което той прави, е да легне до нея, да я преспи, да си прекарат хубаво в леглото, под една или друга форма, след което да отиде в другата стая да се наспи. Um, което, а... както ме впечатли, така и леко ме озадачи. Какво е мнението ти на теб? Аз лично харесвам да се гушкам. Тъй, че аз. с... Сколко? <сък> е... <сък> те Харесвам да се гушкам по принцип а, и да съм с си в леглото, да кажем, но м, м- със сигурност това никой не би го правил. Така да тя да спи, да отида в другата стая. Мисля, че смисъл, има момент, който ако приемо сте на, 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 да кажем нови са ви отношенията и почте да спите заедно, аз първата седмица не мога да спъка цяло. Смисъл, не мога да спа нормално, ама то е до свикване, Ти после свикваш. Мисля, че това ме е бил проблема. Допускам. Пет. Никога не позволявай на жената да е в контрол на бременността. Е, в смисъл, ако си осъзнат мъж, означава, че трябва да имаш контрол върху съдбата си и бъдещето си. Това да имаш дете или не е огромен фактор. Те, че разбира се. Това се подценява супер много Абсолютно. от днешните мъже. Абсолютно. Прави се секс на поразия без не, презервативи. С презервативи винаги, да църкат мъжката, да, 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 да. само при репликата, ама аз тук имам едни хапчета. Не, не. Не става така. Знам и случая от 2002 когато е имало специално предупреждение за NBA звезди. Да. Чувал ли си за този че случай? Че изхвърлят, а, даже примерно в кошчето, да кажем, она идва с изимамо спермата, че да забремене от него. Точно така. Да. Да. И даже от, от презерватива. А, трябва така. да флаш, трябва да го в Ако да, имат да, сексуални да. контакти, в крайна сметка да. тези страхотно потентни милионери Тоштка. да вземат кондомите и директно в Тоштка. туалетната чиния. Да. да тръгне водата. Има всякакви психопати, ти трябва да имаш колкото повече контрол на живота с толкова по-добре. Искам сега да отделим много специално внимание на следващата точка, защото, братле. Това беше най-ценното нещо, което научих от тази mm -hmm. книга и нещото, което наистина завинаги ме промени. До края на живота ми. Жените са неспособни да обичат мъжа по начина, по който мъжа очаква. Абсолютно съгласен съм. Тя ако. Ти си като мъж, то даже и Дейв Шпел беше казал. Единственото същество, което. Единствените хора, които са обичани безусловно, това не са хора, са куче, жена и Майка ти, да, и, и деца, да, куче, жена и, и, и деца. Не, че пела ми е Крис Рок да те Крис поправя. Крис Рок беше, као, да, да. Това, Това е, е в The биш, Tambourine. Как, точно така. Мъжа, Netflix special. Да. Мъжът е обичан и оценяван само единствено до толкова, доколкото е полезен. Точка. Докато ти осигури трябва си нещо. Трябва да си полезен. Просто трябва да, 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 да лично на обществото на жената и така, нататък. ако ти не си полезен на тези хора и на, на жена си и така нататък, ти си нищо. Буквално си нищо. И много мъже си мислят, ама не трябва да обича за душата ми и така нататък. Ами ако изпаднеш в този капан и си не храни майко, тя просто напусне или вече ти, ти изневерява. това uh, е but... Пак от същия стендъп спешъл се сетих за Крис Рок, за другия да. му че скъсеният мъж е като щупената ръка, да. нищо не можеш да направиш да да с него. Аз съм напълно съгласен с това и мъжете трябва да осъзнаят, първо е за това е ред пила и подкаста, че има истини, които са неудобни, както момиче с 20 бройки трябва да осъзнаят, че не става за нищо и е пълен парцал така и мъжът трябва да осъзнае, че ако той няма петля в джоба и не показва компетентност за света, и той за нищо не става. Никой не те обича за душата ти само. И въпреки това, нали, някой ще ги вземе на сериозно, защото има много несъзнати мъже, но ти като мъж си принуден, ти, ти, няма как, ти нямаш избор. Ти нямаш избор, освен да станеш най-добрата версия, която можеш да станеш, най-полезната версия, която наистина да предоставяш стойност на обществото и на семейството ти. Ти нямаш избор. И ако хората приемат, че имат избор, тези мъже, просто ще останат на най-низкото ниво на съществуване. Защото колкото повече изграждаш като човек и увеличаваш капацитета ти да даваш стоеност, дали ще за семейство или за общество, толкова по-високо ниво на съществуване имаш ти. Защото толкова повече вратите се отварят, толкова повече хората те уважават, толкова повече жените харесват. Така че това е единствения начин, по който един мъж трябва да действа. Нека да задълбая още повече относно това, какъв е начинът, по който ние обичаме и какъв mm. е начинът, по който най-често те обичат. И тук към mm. женската аудитория искам да се обърна. Тук не говорим за някаква тотална генерализация. Разбира се, че всяко правило си има от, е, изключения, но това е правилото, което мен ме спаси в момент, в който наистина аз бях на дъното заради любовна мъка. Mm. Мъжете обичат по идеалистичен начин, Точно. както и моя гост знае. Ние обичаме просто заради Сам, самата жена. Да, да, може би харесваме нейните гърди и нейния задники. Е красотата, но То, там Това на е да. вярно. Но да. да. Но след това си да. казваме, това е нашето да. И си представяме този живот с нея. Да. Сигурно, Абсолютно. до края. Абсолютно. Ти а, жените. Жените, по кой начин? Не по идеалистичен, а по опортюнистичен начин. Точно така. Тоест, те търсят opportunity, точно, възможността точно от евентуалното влюбване, точно. как ние ще й помогнем. Какъв бъдеще ще живеят? Какъв, какво бъдеще ще имат? Което не е лошо. Смисъл. Това така са просто... работи природа. Точно така. Всеки път, като се кате, ама не не можеш да ги кажеш тези е неща, ама не защо ги налагаш. Аз не налагам нищо! Това е просто реалността. Жената е хипергамична, тя търси най-доброто, защото е еволюционно тя трябва да се... Е, да най-доброто сигурна... семе. Да, първо семе, но и най-доброто и бъдеще, нали, като safety, като ако тя има деца, оттам насет колко ще бъдат подсигурени тези деца. Така че жената е принудена да бъде с най-добрия мъж, който може да и предостави най-добър начин на живот и бъдеще. Мъжа трябва да е с жена, която да има добър ген, нали, и с добра фертилност и така нататък, която вече има и качества, които да са добри за семейството, като домакиня и да се грижи семейството, да и пука и така нататък. Така че това са чисто еволюционни неща, които просто трябва да приемем, а не тези дизни простоти, защото дизни е унищожил много животи. Аз я обичах да трябва да бориш за любовта, още обичаш, брат. Иди я да гони. Как бълг трябва си? Наистина, като Босит. мъж Босит. да гониш заради емоция нещо, което не е нещо магия. Това е химическа реакция. Това е еволюционно, нещо еволюционно, което даже го бяхме говорили на, на елата ми на гости, с което никой не беше съгласен, дори ти не беше съгласен с това, което бях казал там. Това, че любовта е нищо повече от една химическа реакция, еволюционно създадена, за да може да се превързваме както към жена, така и към деца, така и към племе и общество и така нататък. И любовта е една от най-силните най емоции, една от най-силните сили. Хората умират за любов, но също време ти трябва да си осъзнат. Не можеш да гониш жена, която, примерно, аз знам за мъже, които тя му изневерила с трима, обаче той я обичаеш, и ще хора да я гони. И тя му е баба майката и после иска да се самоубива. Мисля, ти като мъж, те емоции трябва да ги изолираш любовта трябва да е там в една връзка, но трябва да е последното нещо в списъка. Мисля, че разговорът ни е супер полезен, просто защото да. ние с различен тон М -м. и с различни аргументи и съответно своите характерности да. казваме едни и същи неща. Ти Аз на редпилец и цяло, да. Аз съм на 100% съгласен с всичко, което казваш, или пак да кажа да. 99%, но просто моя начин да, да. да го поднеса Точно. на своята аудитория е малко по-различен. Допълвам, винаги съм се дразнил от ам, това как в нашата страна, не знам заради економическото развитие или, за, или заради нещо друго, жените прекалено безкритично гледат благосъстоянието на мъжа, точно водени mm -hmm. от този опортунизъм, mm -hmm. аз съм убеден, че като човек с бих казал някакви морални компаси и устои в себе си, че ако бях жена, нямаше дълбоко да ме интересува толкова много единствено наличието на пари или способности в мъжа, а това той как ги е достигнал. Абсолютно, да. Ама пак ти, ти си должен като мъж да, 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 да си, да имаш такъв силен филтър. Но той е много ясен този е филтър. Ти ако нямаш други качества, освен парите си, той аз е че е, та, е там само заради тебе. Но дори, да кажем, на времето, мафиоти, които реално са, да са нямали... Аз реално Против съм, разбира се, смисъл от такива неща и така нататък, но реално тогава, ако си живял по време на прехода, колко избор си имал? Е, това вече говорим за избор, не 2024 Тогава вече говорим за избор. Какъв избор си имал, ако си искал да живееш качествен живот? Аз съм сигурен, че може би и аз ще я да правя някакви схеми тогава. То ти личи Да, So, ти видя поглед. Аз гледам да. да ли все пак, знаеш ли критерия за мъже? Ще да имаш Change Bureau 93, та да, като сигурно. стой гледа гледай просто. Да. Те, че пак качествата като мъж, в зависимост от обстоятелствата. На времето, като са били царе и така нататък, най-хубавите най мъже, мъже са резали глави. Да, бе, ма че... стига с тия обстоятелства, приятели. Не мога да се съглася наистина на тази абсолютна безкритичност от жените. И продължаваме да, да, да. Да, в нашето общество да налагаме нищо и никакви авторитети, а предимно тарикати и нечестно забогатяли Съгласен уроди. Съм. Съгласен съм, затова моят труд е възнаграден по най-честния начин. И аз съм много. Затова, затова го обръщам към. Аз как си правя парите? Защото. Реалността е финалния съдя, както бях казал и преди, а не кой какво ми говори. Така че ам, със сигурност 2024 имаме прекалено много възможности, че да мога да вадиш пари по достоен начин, за да не трябва да си продаваш газа на дявола, деца вика. Правил номер 7. Винаги е по-добре да инвестираш време в комуникация с нови и проспериращи жени, пред това да се опитваш да оправиш стара връзка. Ако Съгласен ли? Лично, лично смятам, че ако е тръгнала връзката някъде и съответно рамката ти е, е разрушена, няма смисъл. смисъл няма, то няма смисъл. Защото ти вече си позволил на това нещо да се пробие и тя вече знае, че ти си уязвим. Защото тя те е тествала, ти си показва, че си уязвим, тя вече няма такъв респект за тебе и да се опиташ да го оправиш, аз лично смятам, че няма връщане назад, просто защото ти вече си. имаш chink in the armor, смисъл ти вече си показал уязвимост. Така че. А, ако потръгне по някакъв начин, усетиш ли с респект, нали, прави някакви неща, прекрача някакви граници, за мен е вече смисъл като цяло трябва да си, да си знаеш опциите. Чувал си, предполагам за симптома One -itis. Да. Тоест. Точно, това е целият ти свят, нали? Влюбваш се в една жена и вече край. Нали. И си склонен да правиш много неща, които не, не трябва да правиш просто. Това е всъщност най-големия мит, да. може би, за 90% от мъжете. Аз, 20%. 8 години може би съм наистина влизал от контакт в контакт mm. с жена точно с тази идея. Да. Ето тази е единствената. Да. Не, не, чакай. Тази е единствената точно. с която ще остарея. Да, да. Не, аз това кам много пъти. Нито една жена, и искам всички мъже да го запомня това нещо. Нито една жена не е специална. Нито една. Единствената специална жена е тази, която те уважава и иска да има твоите деца, и иска да има бъдеш с тебе и, го показва това чрез действия. От само себе си, нито е една жена, колкото и красива и популярна и миличка и така нататък, не е специална. Нито е една. И много хора изпадат в този капан да не изпусна специалното момиче, което всички искат. Тя трябва... Единствената жена, която специална е тя, която теб те прави специален. Тя жената, която теб те счита за супергерои и на тебе се възхищава, това е жената, на която мога да дадеш Други фактори няма. Специални жени няма. Мислиш ли, че това, което говорим в момента ще се подкрепи от жените? Понеже каза, че доста се те подкрепят не. за това, което правиш в канала и дори жените казват, е, батко, че ги говориш тези неща. Зависи за кое е конкретно. Сега всяка една жена си мисля, че е специална, то е ясно, че <laughs> точно това и конкретно изказване няма да, да бъде подкрепено, но а, жените, които ме подкрепят, са поради факта, че те виждат в живота им липса на мъже, които са достойни за уважение. И това тя ги ядосва. Смисъл, те са frustrated за това нещо. На български не знам термина. И за това ме подкрепя, защото аз държа до някаква степен и гледам и чрез действа, чрез моят живот. Аз съм си показал му път до някаква степен. Има още много път за вървене. Но държа мъжете отговорни. Като кажа, че повечето мъже са мързеливи, некомпетентни и са путки. Те това се кефят на това, защото в тяхния живот много малко са мъжете, които покриват това, което те визират като мъжа, който те искат да имат в тяхния живот. И затова ме подкрепя, защото ги държат тях отговорни. И, съответно, те знаят, че тези мъже вече, те имат критерии и стандарти. И, съответно, жената от среща трябва да се държи на положение, за да получи мъжа, който всички жени искат. Правило 8. Никога не разкривай на жена, защото тя няма да си легне с теб. Или да ти го преведа, просто. Не трябва да й показваш някакви неща, които в теб не са наред. Ами, да. Ако е това, да. Аз всъщност смятам, че в отношения с жена, ти трябва всеки ден да й показваш и доказваш, че си най-добрия. И че си най-добрата опция, и че всички други на фона на тебе не са по-добра опция. И това ти е ежедневно нещо. До смърт, ти трябва да й показваш, че си най-добрия. И това е, трябва да го напомняш постоянно. Не да го кажеш в лицето, да знаеш, че съм най добря а с живота, който живеете и с действията, които предприемаш и с уважението, което имаш и от други хора. Всъщност тук отваряме и темата за самосаботажа като цяло, който присъства и в двата пола. Абсолютно. Аз дори съм го забелязал с жени, с които да кажем, започна някаква откъснечна онлайн комуникация. Има някои реплики, които са толкова издаващи, толкова да. ясно ти става, че другия човек, абе, усещаш, че по-надолу mm -hmm. на сексуалния пазар mm -hmm. и се опитва някак да качи своята стойност или пък да провери твоята, обаче м просто малко мъже могат да го видят точно това нещо, защото... е и опит. Това е опит. да. да. Мисълта ми е, че хората, които имат някаква аудитория, предполагам имат ем, комуникация с малко повече жени mm -hmm. и съответно повече образци, които да се повтарят. Абсолютно, да. Да, всичко е довежда до опит. Аз съм вярвам, че мъж трябва да има опит с жени доста. Че да може да отсява вече, да знае за какво да гледа. Също мога да допълня, че според мен идеята за лиги е тотална иллюзия. Тоест .е. за това как тя не е в твоята лига или той не е в твоята лига. Смисъл, няма такова разделение. Всеки, всяка жена, съм абсолютно убеден, че може да бъде с Добре, чакай сега, че тук се получи голямо генерализиране. По-скоро ще го кажа така. Убеден съм, че всеки мъж има шанс с всяка жена в определен момент от нейния живот. Как така всеки мъж? В смисъл, някакъв дебел геймър Пап дали има шанс с Скара Джохансен някога? В определен момент от нейния живот може и да има. Това се опитвам да кажа с това не съм съгласен. В смисъл, ти като мъж, ти трябва, нали, много мъже не разбират, че тя като се пишат с момиче, тя си пише с още 38 човека. Тя въобще да излезе с теб и да има шанс с нея, ти вече трябва да по някакъв начин да превъзхожда другите, с които тя има, към която има достъп. Затова социалните мрежи предсакват много неща за много мъже, защото на времето не е имало нужда да си ти газето, че да имаш достъп до жена, защото си бил един от седемте в селото, което е ставало и не са били вече във връзка и с семейство и така нататък. И имал няколко ергенки, няколко ергена и опциите са били много по-малки. Сега се конкурираш с целия свят, цяла България. С, с, с целия Инстаграм. Прав и си гледах да окоръжа малко мъжете, които ни гледат, че имат шанс. Никакъв шанс нямаш, ако си шмат, каквото окоръжавам. <laughs> Събери се, поеми си отговорност, направи тяло, направи пари, бъди уважаван от обществото и тогава има шанс. Ако си шматка, даже това не заслужаваш. Ще окоражаваш. има доста резон. <съща> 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 толкова е смешно, колко сме контрастиращи. Аз съм някакъв такъв блак, мил, пък ти ги се чеш през... Е, защото гледам да кажа това, което е смисъл, е, резул, е, резул, е резул. Не мога да, да, казвам, да, брат, бъди с такъв бълкъвци, някой ден ще има жена, която ще хареса. Ими не, защо да не си увеличиш шанса? Защото шансове винаги има. Смисъл, аз това съм казал много пъти. Какъв е шансът, съм от 35, да живея с мама дебел, пап часал геймър и да има топ модел, която иска да готви и да ми чисти? Възможно е, нали? Да, възможно. Малко, но е. вероятно е Възможно ли? Е? Не много. Възможно е, но невероятно. И ти като мъж трябва да живееш живот на вероятности. Е, смисъл, буквално парадигмата, в която аз живея, е всичко вероятности. По-вероятно, по-малко вероятно. Всяко едно действие, което правиш, или увеличава, или намаля вероятността за нещо друго, което искаш и не искаш да се случи. И това е. Много се коментира влиянието на социалните мрежи в отношенията mm. между мъже и жени. Това, как жените получават един неспирен... Поток Точно, от комплименти, да. его буст и така нататък. Ам, Някакви това... петиции, жени, грозни, тъпи, дебели, стават а, де, в тяхната гласа десетки, защото са им писали трима човека не Това е така. В същото време го има и другото, че чул го в един подкаст и много ми хареса всъщност abundance и myth. тоест това изобилие, mm -hmm. което жените усещат, Мита, да. всъщност въобще не е изобилие, защото те дори не желаят тези мъже. Точно така. Те имат толкова входящи съобщения и не виждат Точно. почти никой от тях. Точно така. И също време, дори тези, които ги желаят, те ги искат само за секс. Те, че този абанец е мит, наистина. Защото ти можеш с някакво момче или някакъв мъж, който покрива много критерии, който се държи добре с тебе, който драпа и иска да постига. Обаче има момент, в който ти ще си по-сърдита, примерно, с него или по-тъжна. И ти в този момент, самия факт, че 38 буквално шматки са ти писали, ти в твоята глава ти не си мислиш за никой конкретно. Но ти знаеш, имам опции някъде там. Но реално какви са? И после напуска този мъж, защото знаем, над 80% от връзките, жената напуска мъжа. От там насетне, аз даже лично с тиска на това от подкаста, постоянно питам кой напусна последната ти връзка буквално над 80% е винаги жената и тя после реве на 35 с си. Така. Ама пък ние ревем, като ни оставя, че сме идеалисти, а не опортунисти. Еми, за това е подкаста, за да сме осъзнати да не ревем. Просто да си, да си знаем границите. Ако не са... Тя за мен се квалифицира. Тя, за, тя е на кастинг за мене, не аз за нея. Аз бачкам да предоставя стоеност към света, тя към мене. Това е. Аз трябва да се доказвам на света, съответно съм се доказвал на нея, тя трябва да се доказва на мене. В едни отношения тя на мен се доказва, не аз на нея. Две от книгите, които също много ми помогнаха в трудни и размирни времена за моята психика, бяха No More Mr. Nice Guy, сигурно yeah. не знаеш. Uh, тая не съм Да, но тя е пак да такава така да. помагателна литература. Да, да. Не е буквално да си лошо, да, а да ли, спрежда си добро. Да, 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 постоянно да се е добрия, да. Само И другото, да. което сигурно си чувал вече е The Way of the Superior Man. Абсолютно, да. Да, да пътят на осъзнатия да, да. мъж. Много истини се казват наистина в тези литератури. Да. Защо според теб са нападат много тези? Защото аз съм сигурен, че коментар, че е пълно с хейт отново. То с какви говори, с какво съм самочувствие, как, как го... смисъл, нито един човек не е казал аргумент. И даже много ще се радвам, някой някога, някога да ме обори за нещо. А не само да, да ме нападат за нещо и после наживо... Да, прав си между другото. Мисъл, някой някога ще ме обори ли за нещо? С някакъв аргумент някога. Защото до момента не се е случило Смешно е, защото аз също имах линия в канала си, в която говорих по тези теми, едно може би над година. Наистина си правих сериозен ресърч, сериозно изследване на някои конкретни такива феномени и ги създавах като сценарии казвах ги на камерата и отдолу ми излезе приказка, че съм женомразец. А, така али? И цили, брат? Мисел, абсурдно е. Това е положението. кажеш недобни истини за мъжете и жените? Истината е следната. Момента в който един процент държиш една жена отговорна за каквото и да е било, си женомразец. Това е истината. Това е единствената истина. В смисъл това е защо ме напада, защото държа жените отговорни за решенията в живота им. Ама тя е направила грешка. Само 23 пъти е направила грешка. Искам да затворим тази тема, защото искам да си поговорим и за други Давай. неща, но нещо изключително важно за мъжете, които не са го чували. Приказката за сексуалният пазар. Обяснят ти какво представлява това като концепция и защо е важно ние да знаем наистина своята стойност на него. Това, е, предполагам, че говориш просто за, за достъпа, който реално имаш на сексуалния пазар и как е много по-разширен. Да кажем на времето, когато сме били в село, сексуалният пазар какъв е бил? Жените, нали, са хипергамични. Какво означава това? Че жената, това е хипергамия. Жената винаги ще бъде с човек и иска мъж, който е или на същото ниво, или повече от нея. Така, в едно село опциите са били малко. Колко мъже са били на същото и на по-високо ниво? Да кажем 7 ергена. Сега сексуалният пазар е целия свят. И съответно тези, които са на нейно или на по-високо ниво, са милиони. И на всичкото отгоре. Те си показват с отворени профили и всичко. Цялата си сексуалност, защото се качват и газа и в по бикините и така нататък, навсякъде. Какво прави жената? Жената не, не, не те сваля. Жената хвърля кърпичката. Това прави. Защото тя харесва един мъж, съответно му дава сигнали. Дали ще е на дали ще е онлайн и така нататък. Тя ти дава сигнали, но ти си ловеца, ти тръгваш към нея. Но тя трябва да даде сигнал. Точно така. Правя по абсолютно същия начин винаги. Ако не да. получа поне мъничък да. сигнал, а само точно, един поглед точно. ми трябва. Няма съгласие, да. Иначе не. Да. Аз съм придържан на това, че а, трябва да персуваш, да, да гониш жени, само които имат интерес към тебе. Иначе за кой гониш? Waste of time. Waste of time. Waste of time. Смисъл, и ако няма, ако няма такива, проблема е в теб. Защото ти трябва да се изградиш като мъж, че да има жени, които да покажат интерес към теб, които да те оценят като мъжа, който трябва си, И това са жените, които да гониш. Така. Така че сексуалният пазар в момента е глобален. И когато а, жената е с някой мъж, който може да се справи много добре, много... движи си кариерата, драпа адекватно, че грижи се за нея, държи се добре с нея, нали, уважавания от хората и така нататък. Обаче тя като отвори Инстаграм, какво вижда? Някой мъж как завел жена си в Дубай с бомбургинитата или някой на яхтата или някъде в другия край на света и тя почва да си казва, защото жената е хипергамична на времето на селото, не е виждала това нещо и има по-добри опции. И сега ти да си с мега адекватното момче, тя вижда всеки ден, постоянно и е напомняно от сутрин до вечер, че има по-добри опции. Всеки ден. Нормално после отношенията да не са такива, защото тя буквално това и удря и в емоциите. Поглежда си момчето, дето се старая, нали, наистина да се грижи за нея и така нататък. И всичко възможно да направи за нея. Обаче тя, тя знае, че има по-добри отци и просто като станат някакви скандали, тя си тръгва, особено защото са и е писали 30 човека тази седмица. Аз споменах това за сексуалния пазар, защото е важно да кажем как всеки пол и всеки представител на пол там има различна цена от другия. Да, да. А, всеки влиза на този сексуален пазар, скъпи Приятели със своята цена на да. него. И най-любопитното е, че нашата цена на мъжете е много по-устойчива. И е много важно да, го, да си го спомняме, защото по една друга такава концепция, или дори то дори не е теория за мен, това е също самата истина. Mm -hmm. Пика на цената на жената на сексуалния пазар да. е около 15 години по-рано от пика на мъжа. Бяха казани точно около 23-та година за жената и за мъжа около 36-та с ясното условие, ако мъжът инвестира всеки ден в себе си да. и се развива. Да, реално е следното. Мъжът си изгражда стоеността, жената се ражда с нейната стоеност. Жената нищо не трябва да прави на 20 години, че да е стоеностна. Тя просто трябва да бъде жена. Е, да, да си, ходи на лазерна епилация. Да кажем, трябва да се поддържа визуално. <laughs> В смисъл, нищо друго. Тя трябва да изглежда окей okay и да е на 20. И нищо не трябва да е постигнала, че милиардери да я пишат. Докато мъжа трябва да се изгради неговата стоеност, което отнема време. Не на 20. Никой не му показва 20 годишното пишене. Всички искат 20 годишната жена. Така че а, стоеността на жената, те са стоеностни жените от раждане. Жената е стоеност на отражане. И когато го кажа това, нали, много не мога да нападна, защото аз им казвам, че вие сте по-ценни от мъжете. Когато, ако тук стане някакъв пожар и, така, и да кажем, че има примерно 7 жени и 7 момчета, разбира се, че жените ще спасяваме първо. И жените са по-стойностни, защото с... Ако нямаме жени, нямаме общество. Демек, ако имаме 10 мъже и 100 жени, може да имаме цяла цивилизация с времето. Ако имаме 10 жени и 100 мъже, ще умрем до няколко години, вече населението няма да, да съществува. Просто биологията така работи. Така че жената от само себе си е стойностна, мъжа за да е стойностен, ето говорихме първо трябва да е полезен, но се изгражда. Ти няма как да си мъж стойностен, без да си положи усилията да се изградиш като стойностен мъж. Докато жената не трябва да прави нищо. И затова той феминизъм и ги е лъгал, че трябва да си изградят кариерата и да са независими и че това им предоставя стойност. Не, така просто си унищожава шансовете за напред, защото ти просто колкото по-успешна е жената, толкова по-малко и опции имаш. Защото ти си хипергамия. Всъщност ти имаш същия проблем като Андрю Тейт. Просто казваш абсолютните истини, просто ги казваш прекалено. А, накъртващо, прекалено директно и затова за доста хора се отблъскват. Да. Аз разсъждавам да. по... На, пак да. казвам за 70 път на 99% като те, просто моят начин да ги поднеса е по-различен. Проблем за кой? А Ням... за никого. Аз нямам проблем. Да. Аз си ги знам тези неща. Първо. Второ. Десетки милиони гледания имам в TikTok. Хората ми писнат да ме гледат, защото толкова файром стават клипчетата. Така че май не е проблем. Моя е стратегия. Колко последователи имаш в TikTok? Та uh, да даже не са мои страници, не знам. Не са някакви различни страници от подкасти. А, просто Те имат... те режат, да, Те само да. те цитират. Също имам от 10-10 подкаста. Uh, TikTok, -а, там качвам ред. Там с... аз не ги качвам, нали? Имам човек, който ги прави тези неща. В Тикток, аз в Тикток не влизам, ако ти покажа watch time ми е една минута на седмица. И аз не влизах доскоро. Просто закъсах от към средства за тук и почнах да правя Тикток да, битки. Има TikTok... вече две битки. Тикток Съм спечели от 27 лева. <към> и чакай сега тръгва. Ти щом, брат, щом такива уроди в Тикток, някакви тотални човешки. Uh, молекули, ембриони или аз не знам как да ги определя миличките, правят по хиляди левове на седмица от това нещо, ми извинявай. По принцип да, трябва да правиш тикток битки и ще станат нещата. Аз съм 24 хиляди последователи на, 10 10-10 подкаст тиктока, което не е кой знае какво. Но чай се, Рич. Искам да видя Рич за последните 12 седмици. Рича е ми за последните 12 седмици е 2 милиона. Само на, тази на тая страница. Да. Това са 2 милиона гледания за последните 12 седмици, само на тази страница. Иначе другите страници общо са над 12-13 милиона сигурно. Миналата година на, той, на този канал, само на него имахме 10 милиона гледания за в рамките на 3-4 месеца, нещо такова. Така че а, проблем не знам за кой е. <сък> Безкрайно интересна тема. Мисля, че лека по лека изчерпахме. Ако да, ми да. се наложи аз да правя подкаст за това нещо, не знам какво по-различно да кажа. Има нещо, това, което, което не си съгласен. Мис... От нещата, които някога се чува за нещата, които аз говоря. Ми както виждаш, ние да. сме на абсолютно едно мнение, М -м. но мисля, че това, което казахме, е най-доброто обобщение за да, цялото да. нещо, и може да преустановиш да. подкаста. Това ми е мисълта. кому е. е нужно. Просто ще ги препращаш към този епизод. Да, да. Не, има си доста неща, и, и за мен е ценното на подкаста е следното. Много мъже не осъзнават, че жените говорят едно и правят друго. И това им е задачата. И съответно аз за това каня жените да ги питам въпрос, да кажат отговора си и после да задълбоча и а! Ма той реалността е съвсем друга. Ме не ми пука да е по-висок и да има пари. Yeah, sure. Как така всеки един от твоите бивши е по-висок от тебе и прави повече пари от тебе? Много се дразни и на още една черта на жените. Той е моя много ревнив. Толкова е масово това. Защо сме несигурни? за това. И когато мъжа не е ревнив, тогава е сигурен. Но ревността, дами, е следния. Когато той няма граници за себе си, това е най-несигурният мъж и е, реално е путка, защото не може да си изрази границите, защото го е страх, че ако каже аз не харесвам ти да ходиш всеки петък на дискотека, че ти ще го напуснеш. Сигурният в себе си мъж си казва аз не търся така жена и не го искам това нещо е за мене си. И не ми пука сега, ако си тръгнеш, значи не си за мене. Това е сигурно и в себе си мъж. Да си има границите и да си ги казва. И те си го търсят сами. Винаги те да. си ги избират тези мъже и изведнъж, а, ама той е много ревнив. М -м? Стига бе човек. Аман. Мъжът е териториален. Когато си мъж, който трябва да бъдеш, ти искаш да знаеш, че твоето поколение е твоето. Не, че сте чукали там някакви хора. И смисъл, реално, ако няма мъж без граници, не си мъж. В смисъл, то, то е ясно. Тя, тя не те уважава така иначе. Да, да си поговорим за Канада, тъй като ти си живял. Там винаги ми е била тази държава. Интересна, от както имаше едно предаване на Тодор Колев на времето, което сигурно съм го а, мяркал като дете, как ще ги стигнем. Да. А, и въобще, целият този континент ми е изключително. А, е интересен, болгар, да. да. Бях и в САЩ тази година. Същност, как въобще се случиха нещата при теб да отидеш там? Uh, бях uh, на 8, реално иммигрирахме. Аз като бях на 8. Кацнахме на 7, на следващия на 1 юни 2001. Кацнахме в Торонто. На 2 юни ми е рождения ден. Значи на 8 години иммигрирахме в Канада, аз като бях на 8. Uh, семейството ми реши да иммигрира в Канада, майка ми и баща ми поради ред причини. Първо, възможности, разбира се, за мен и за брат ми, здравеопазване, образование, нали, две и не е най-блесящо време в, нали, за, за, България. Това беше и имаше огромна вълна от иммигранти, има защо. А, и също така, също важно нещо за баща ми, което беше казал няколко пъти, явно е нещо важно било за него, е да не влизаме и в казарма с брат ми. Защото е било историите, които сме чували за казармата на времето, са много зле. Ама те спряха тогава. Ти на колко си бе? На 31. Ето. това Те не е имало... 26-та. Аха, или 24-та, или 26-та. Ние ми играхме 2001-та. Разбрах. Така че още имаше казарма, ние като ми играхме. И, а, и, поради ред причини, нали, да едни родители искат какво свето бъдеще за децата, за децата си. И в Канада. Баща ми е програмист. Той още тогава беше работи като програмист. Имаше възможност да работи от къщи и да си работи на компютъра. Така че емигрирахме в Канада. А, имахме семейни приятели, които преди това бяха отишли там. И затова, нали, вероятно, отидохме там да имаме някакви познати. Аз има и немалко българи в а, Торонто. И така, от а, 8 годишна възраст до 18 годишна възраст бях там. Завърших Хай Скул. И това са ми реално основните години на образование. Uh, много ми е забавно, как моите хейтери дори uh, много популярни такива, като Любожечев, да кажем, който ме напада, то няма за какво ме нападне, освен за граматиката ми. Беше, че от там 4 сторита под ми критикува граматиката. Сори, брат, изпуснах само от първи до 12 клас, така че какво да направим? Старая се, опитвам се, мисля, че доста добре се изразявам въпреки това. Аз мисля на английски по принцип. Когато казвам нещо, много често ако изкажа нещо грешно, ако го преведеш буквално на английски, има смисъл, смисъл. Аз просто мисля на английски. В Канада беше също френският език официален. Втори език е френски, Квебек, провинцията е първи език е там. Квебек. Квебек е провинция, те са 11 провинции. И а, аз бях нали, Онтарио, където е Торонто и Отава, което е столицата на Торонто, те са в Онтарио, Квебек е по-европейската част, нали. Там предимно се говори френски, иначе френски е втория език на Канада. И а, го учихме в училище, нали, аз мога да говоря малко, съм само да си поръчам в ресторанта, примерно някакви такива неща, но чак разговор да, да на френски трудно. А да не би Канада да е разделена пак на щати? На провинции. С... На провинции. Да. Те са, мис... мисля, че бяха 11 провинции, но не съм. Са... Там, а, нали, Онтарио, Квебек, Нова Скоша, Манитоба, Алберта, Бритиш Колумбия и така нататък. Смисъл, а, нинават... а има и три територии. Горе. територията, реално Северния полюс, там, където. Канадско гражданство имаш ли? Да, имам двойно гражданство. Това е. Канадско ти... и българско много добре, много отваря. Ти навсякъде можеш да си отидеш. Реално навсякъде. Даже има места, където с канадското не могат с българското мога. Примерно по-добре по е с българското, Да кажем примерно, Египет имат много добри отношения, поне като бях там и си ходих с, с uh, без виза с българското гражданство. И uh, иначе с канадското. Куба, Америка, може си ходя, когато си искам, хора са много пъти. А чувстваш ли се по някакъв начин канадец? То няма, как... не съществува канадец. За канадец, то не, няма такова нещо. Всеки е от някъде. Първи въпрос, тук, примерно, като запознаеш някой, един от първите въпроси, братле, какво работиш, кой набор си? Там първи въпрос е, откъде си? Защото всеки е от някъде. Няма такъв, такова нещо като канадец. Хората се определят като канадци, но реално са примерно второ поколение италианци, да кажем, или украинци, или някакви такива неща. Така че канадец няма, всеки от някъде. И първият въпрос е откъде си. Буквално, като се запознаеш с някой, първият въпрос е откъде си. Много интересно това. С какво Канада се отличава от Штатите? Аз знам, че си приличат държавите. но да, културно си приличат доста. А, сега разликата е огромна, когато аз живях там и сега. Сега е комунизъм. Канада е за мен е унищожена държава. Просто е твърде социална. Това искаш да кажеш. Комунизъм не. В смисъл... Да, бе, ама да една, крачка от uh, комунизма. Първо, че вече имаш закони против свободата на словото. Нещото, за което Джордан Питерсен стана вайро първоначално, защото хората знаят за него, защото се противопостави по пред uh, този закон, който искаше да вкарат закон. Буквално uh, compelled speech. Демек, закон, с който си принуден по закон да Кажеш определена дума. Това никога в историята не беше се случвало. Wow. Точно този закон за, за транс. А, нещата, където ако ти си кажеш, че си тя, аз по закон трябва да казвам, че си тя. Ти О, представяш? Да, да. И оттам на е ред други закони, защото това е една парзалка. За първ път в историята беше въведен, тръгваха да въвежда този закон. Джордан не се постави против това. Всички го наричаха хомофоб и трансфоб и така нататък. А то е просто как може да има закон, който ме кара да изричам определени думи. Това е недопустимо. И оттам на сетне вече една парзалка, той като парзалка, вече са въведени друг ред закони, които а, са против свободата на словото. Също така протести по време на COVID, имаше хора, чокърс, такива, нали, тираджи, на които им бяха замразени сметките от държавата. Буквално имаш и собствени пари и държавата ти ги замразява и, и ти, отнема парите буквално. А защо? Ми, защото са против мерките. Ковид мерките бяха против бяха правили, правили протест, защото им възпрепятства буквално възможността да прехранват семейството си, колко бизнеси умраха заради тези умни ковид мерки. И а, държавата реши, че не, ти нямаш право на твоите финанси, ние ще замразим сметките, на някои хора не им ги върнаха дори. А, също така в Канада случаи, това, че има няколко вече случая такива. Даже а, а Мат Уолш, той беше, беше направил What is a Woman филма, не знам дали си го гледал. Не Феноменален може филм. Може да го гледаш. Какво е жена? What is a woman. Препоръчвам силно. А в смисъл, буквално, днес го гледай, ако можеш. Ще отвори очите за много неща. В момента в Канада вкараха един баща в затвора, защото беше против сина му или дъщеря му да прави хормонални промени в тялото си. Той беше вкаран в затвора. И по принцип майка ми беше казал това, че ние като отидохме в Канада, били са напомнени, че детето не е твое като родител, а е на държавата. Съответно, държавата има повече влияние и повече права върху детето ти, отколкото ти като родител. И за това дори тези, а, то даже и в стендъп комедията, дори Расъл Пирес го е казвал, че когато, примерно, налагаш някакви граници на детето си, особено нали, белите деца, ще се обаря на службите. Защото службите имат повече влияние върху детето, демек те е могат те затворят като родител, ако детето се чувства тормозен. Всъщност това е скандинавския модел. По не, същия не, не начин също, са в скандинавските да, страни. Да, го, правя, а да. защо това толкова те тревожи и отблъсква и толкова много те нахвърля? Колко неща изредих. Няма как да ми отнемаш свободата. Ти като човек искаш да свободен. Свобода на словото, свобода на финансите. Как мога да вкараш затвора, защото не искам 14-годишното ми дете да, да не е подлагано на някакви хормони? Това е моето дете. Просто имаме явно различни представи за, за свобода. Ти си окей okay, държавата да ти ограничава свободата на словата? По очевидно, закон. Очевидно, щом съм влогър в интернет, не съм... Окей, okay, okay, значи за... едно. Да. Окей okay, ли си, когато изразяваш противоположно мнение и, про... и се противопоставяш поради някакви санкции и така нататък, mm -hmm. да ти заличат или замразят сметките? Това също е крайна мярка, но случаят с пандемията е... Толкова огромна тема. Че не знам дали. дали как да можеш ти да протестираш? Еми, даре, да, сега това е съвсем съвсем друго нещо. Аз съм окей да говорим за това, но генерално няма как. Смисъл, това е една крачка до комунизъм за мен в, в Канада. Ти нямаш. Аз съм... комуникирам, имам приятели от Канада, които все още там живеят. Те знаят, че ако излязат някъде на някакво събиране, има теми, които не можеш да говориш. Няма как да ги говориш, тези теми. Не само, защото ще имаш силен силна съпротива за много от нещата, които просто защото си изразяваш нали, мнение, че абе това не е ли крайно, ти как можеш да кажеш ти фашист ли си? И отделно, че по закон могат да се санкционират за неща, които искаш да кажеш. Не съм живял в Канада. Звучат много интересни тези неща, които казваш. Аз имам представата за нещата само от човек, който е живял само в България. Канада беше прекрасна. Нали, э, смисъл има много позитиви. Uh, винаги съм казал, че Канада беше, защото вече всичко е беше. В смисъл преди uh, Трудо, преди да кажем, при 5 години и преди това, държава, която ако ти искаш стабилна среда, с здравеопазване, образование, с uh, някакъв uh, нали, стабилна работа, нали, сейф и така нататък, Канада е супер място. За мен лично аз се върнах от Канада, защото ми беше твърде скучно. В смисъл буквално, че иска да се Смисъл, това не беше живота. чувал и на други места. Да. да. България за мен е перфектно. Стига да имаш начин по който да правиш пари. Доста... Сейф държава е. Това за мен е най-важното, че България е много сейф държава. Виждам тук момичета в парка по 2 часа сутринта да си вървят без да им покадали дали някой ще ги изнасили или убие, защото България се е доста сейф държава. Така че това за мен е първо важно. Второ, имаме си някаква свободия, която. А, Нали, има си плюсове и минуси. Най-големите проблеми са бюрократични за мене в България, които възпрепятстват економиката да просперира, защото налагат прекалено много бариери и хора, които искат да правят честен бизнес, просто, просто. държавата искат да спре постоянно нали, колко бизнеси вече отваряме. Добре, а не мислиш ли, че тези проблеми, които ти изреди, така наречените ограничаващи свободите а, в Канада, не мислиш ли, че са преекспонирани? Не мислиш ли, че това са буквално единични случаи? А колко тя... са и верни, да не казваме, защото има и много пропаганда. Аз съм взята... живял там, имам приятели, които още живеят там и комуникираме с тях. Мисъл, това са си закони. Това не е и да е единичен случай за този случай, който ти казвам. Това са вече въведени закони, които има... Няма как да няма и стотици, ако не е и хиляди други случаи, щом закона е такъв. Това са закони, това е по закон. Това не е, примерно, културата там е кофти. И има, да кажем, няколко извадки, за да покажем, че е кофти. Това са закони. А, много извратено звучи. Наистина, ако е така, ако наистина има такива закони, звучи много извратено. И аз като един човек, който живее между изтока и запада, започвам да се позамислям след толкова много разговори с хора, с различни гледни точки тук в канала, ми на къде да. трябва да гледам. Знаеш, кое ми е забавното? Че дори най-големите ми хейтери, дори Йоана Йоко беше гледала, беше изразила колко разочарована беше, че имам мненията и позицията, която имам, знаеки, че живея в чужбина, защото не мога да нападнат като селяни. Няма как да ме нападнат мене, че съм някакъв селенин затворен, защото съм живял в четири държави и съм бил в над 50. Видял съм повече свят от почти всеки един друг човек, който може да ме нападне. Съответно не мога ми, нака... не мога ми кажа, че съм затворен някакъв тук селенин с някакви стари виждания. Може би имам по-широко виждане от тях самите. И Къде... даже не мога да нападнат като селени. Къде още си живял? Живял съм в е, ус, нали, България, Канада, Франция и Англия. И в Франция, и в Англия. съм живял а, 7 месеца, и в Англия съм живял 3 години. В а, Канада, нали, там над 10. И в България. Защо живя в Англия? Там си изкарах висшето образование по international бизнес, международен бизнес, там си го изкарах. Три години бях в Портсмут, нали, обикалях и Англия. Беше изживяване. Беше изживяне. Нали, след като приключих high school в Канада на 18, после бях 3 години в Англия, от които 7 месеца бяха в а, Франция. Това е било като еразъм или? Какво? Да, да, точно. И в последствие вземаш решението да се върнеш в България. После завърших университета, върнах се в Канада. Работих една година в една от най-големите банки там, Скоша Банк, като финансов анализатор. А, не, като кредитен специалист, извиняй. И после буквално живота ми беше мега монотонен. Аз всеки ден събуждам се, отивам на работа, връщам се, играя видеоигри. Изхарчих за тая една година си имах над 1500-2000 долара за видеоигри. Купих си гейминг компютър. А, буквално това ми беше живота. Бургери, ребра, гейминг, работа. Нали, в Скоша Банк, там като да за скрейти и така нататък. А, с клиентите, които бяха там. И просто как това не е живота, който знам, че трябва да живея. смисъл имах гледай, какви неща хората правят. Аз съм някаква тук мишка. Право, просто... Дейвид Гогинс се едно слушам. Да кажем, честно. да. После, после в, от там, като напуснах, дойдох тук в България, работих половин година за IBM, тук е като финансов анализатор. После работих в една варненска фирма от София до Варна. Те тогава нашите хептем са Щяха, какво стана от Канада до България, пък no. до Варна край не искаха да ми говорят известно време за моите решения. Особено като реших да се връщам в България. Няколко месеца, там да кажем два месеца, майка ми не искаше да си говори с мене. Защото все едно съм прецакал нали, цялото, нали, баба ба, ба. Както и да е. Нали, смисъл от родителя винаги иска най-доброто за сина си и за децата си. Те, че це са разбираеми неща, но съм гор, че направих решенията против всички, които съм правил до, до момента в този живот после да, работих маркетинг в България, в Варна и после напуснах последната си работа и тогава не съм нямал работа. А те са още в Канада, родителите? Те се върнаха тъпи. при 5 години. А, върнаха се. Да, да. Аз се върнах първо, те се върнаха при 5 години, брат ми се върна при 2-3 години, и сега сме всички тук. Добре, какъв е случаят малко в страни от твоето да, семейство, да. с твоя уникален афинитет към това да си вдигаш адреналина, ти си също популярен, не само от реалити формати, а и с крайно да, да. опасните ти селфита. Да. Адреналински селфита. Кога се случи това в теб като направление в живота? Като се върнах в България. В България, като се върнах, лека по лека просто почна да ги правя неща, влечаха ме. Значи че беше за мене си лично, то не е точно, даже едно много, много хора смятат, че гоня адреналин, аз не гоня адреналин. Аз няма адреналин, като съм на 180 метра кула, да кажем. Не аз съм... вързан с нищо. Аз съм, да, точно така. И как, така нямаш вързам, адреналин? Аз не съм някаква жена, ще съм вързан аз горе. Та, горе <сълт> Та, звучи, съм. Звучи точка дневна доза класически българи. да, така, дай ракията. Та, аз съм в покой. В смисъл за мен това е като моята медитация. Когато ти видях къде живея, беше на гости, на елата ми на гости. Да. Е по този роб от време на време, някое сутрин си ставам, върви си по, по ръба там, сядам си пия си монстър, че и си гледам. За мен, като съм на такива места и като ги правя тия неща, не е адреналин, а е покой. Аз, аз съм в меди... аз медитирам. Защото какво е медитацията? Да си present, in the moment, да не мислиш за други неща. Аз като скоча от самолет или съм някаква скала или съм някой на 200 метра да кажем на някой роб. Аз не мисля за сметките и за бившата и за някакви други неща. Аз мисля за сега и, и само за сега. Да, да, ама не те ли е страх това, че не. Ти си буквално на момент на едно изпускане, на едно залитване от, жив... от края на живота си. Това даже не ми влиза в главата като опция. Аз съм в пълен контрол. Има неща, които няма да съм. Примерно, като най-опасните неща, които някой съм правил, са сигурно скално скално катерене и мотори. Защото там има и фактори, които не зависят само изцяло от тебе. Какво си правил при двете? Ми просто прямо падал съм от а, скали, защото нали, аз пак съм си уверен в уменията, но има моменти, прямо камъка са да кажем. В смисъл, има си нали, някакви ситуации, които са не... трудно са да предотвратя. И въпреки това си го правил? Е да, от, от доста години не съм катерил вече скали, защото е по, от по-опасните неща, защото аз нали, пак без осигуровки катеря винаги съм катерил. Никога, не съм катерил. Това Ай, кърз, за жените, да си си. Ви, човек, да слагаш брат, каска, да, са, Искам хората да се осъзнаят, си сигурно. <сълт> да, и второто е моторите, защото там пак, като се с мотора, нали, някой мога ти пресече пътя и какво, правиш. Така че, нали, гледаш да си внимателен за много тези неща. Това много път съм го на интервюта, защото аз наистина първо популярност набрах преди игрите с екстремните неща. Преди въобще да бъда в игрите, беше бях в, на пригала два пъти, Карбовски, Uh, там преди обед. Всякакви такива шоута вече бяха заради екстремите ми неща. Аз като влявах в игрите вече имах 30 последовател. Така че не е само от, от това, както каза, от преди това, аз даже мисля, че имахме допер някакъв и от преди това. Знаехме само. Да, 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 сме си. Абсолютно. Да, и от преди, да, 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 да. И от, и от преди игрите са екстремите неща. И така, не, нещо, което не кам никой да прави. Това си е мое нещо. Аз както не искам, нали скалния катерач, той не, не бута прямо от който да знам, Алекс Хонол, да кажем. Той си прави, което той си прави. Който катери там стотици метри без осигуровка. Той не каза, айде всички деца, айде на, на скалата. Нито пък, а този пример съм го дал. Не мислиш, че даваш лош пример. Първо, възпитайте си децата. Второ, ако детето ти отиде на кино и гледа бързи яростни се пребере с, за, с баща си колата, кой е виновен? Филма ли е виновен? Така че, колко си вдигал с мотор? мотор? Е, колко? 200... 290-300. Зависи колко е позволява. Аз съм на макс на магистралица съм си вдигал, да. Ама 300 той е метра. Той е 7 толкова вдигал. Да. Чакай, това не го казвай тук. Така че... А, в а, Германия, в Нюрбурлинга само. Иначе не. В какво? Ню... Какво е това? това? Беше се Магистралата в Германия без Ей, ограничения. Това. Има магистрала в Германия без ограничения. Да, бе. Леле, смятай. А тя е какво с някакви въздушни възглавници украински? Не, не, просто е пет лентова, там магистрала без е, ограничения. Само единствено там. Никога, никога винаги съм по ограниченията. Иначе е само 50 до 140 това. Поздравявам те за това, защото тук имаме национален проблем с тази работа. Съгласен съм. А, отново тук стигаме до отношенията между мъже и жени и някаква неосъщественост на мъжете, които искат да демонстрират mm. някакви свои липси, да, когато ме. шофират по такъв начин. Това е да кажем, като говорим за сейф държава, единственото, което не е сейф от тази точка, от към че нямаш много контрол върху това е да, идиоти шофьори изпреварат на завои, примерно, и някакви такива неща. В момента се готвиш за боксов турнир Точно? спомена. Да. Как се готвиш за боксов турнир и какви боксьори ще имат там? Ти ще бъдеш в някакъв боксов турнир шоу, като този господин, другия влогър, Логан Поули, Джейк Поули беше. Нещо такова. Пак си е боксов матч, пак си е истински боксов матч, ама не аз съм срещу професионални боксьори, а просто срещу други известни личности в други държави. Хел, правят един боксов турнир в момента, гледа да е най-мащабния в момента в Европа боксов турнир тази година. Хел Боксинг Кинг се казва, Рой Джонс Джуниор е лицето на самия турнир, където от 10 различни държави ще има представители. Нали, има си нормален турнир за боксори-боксори, да да поле за изява, но има и турнир, който е Celebrity турнир, от който аз съм от България, който ще се бие срещу другите Единствен. известни. Имаме, има и женска категория, има едно момиче при жените искаха 90+, има още един, който ще би в 90+, но мисля, се да отида да спечеля цялото нещо като цяло. Знаеш ли хората, с които ще се състезаваш? Не знам кой конкретно, нямам идея кой е конкретно, но знам някои, от които ще участват, които са в моята категория, може някой от тях да са с мене идеята е, че а, има минимални изисквания там за последователи и рич, така нататък. там миним, минимум 100 000 последовател и някакви други неща. Аз даже не покривам минимални критерии, просто ми харесва профил много. И а, реално отивам да се бия срещу едни от най-известните хора в другите, в, от 10 други държави. Има хора с под 340 400 000, 000 някакви... То, ако му са... удариш два прави, въобще нямам помогнат. По принципи. Братле, аз отивам там да им крада последователите. Направо лев, хук 20к, бам 30к, нокал no 50к последователи. Е така, с всеки, удар да трупам последователи. Отивам да ги крада, и я се върна тук в България, да ги набия инфлуенсерите от другите държави и по тука тук и да набия инфлуенсерите, които имат разности в България. Нямам търпение да стъжня живота на половината инфлуенсери следващата година. Много ще им е гадно, защото ще ги тропам всичките и ще ги насирам всич и понета ще преклеял на да са влязат да забият с мене, а с другите ще направим пари. Сигурно си гледал видеа преди боксови матчове, в които има един много нахъсан от двамата и другият е супер скромен и накрая виждаш той дето говори като теб какъв тупаник яде. Точно, ама има и такива, които много говорят и после като спечелят, казват game is the game, you gotta play the game. Абсолютно и оттам насетне са си шампиони. Така че аз знам уменията, виждам другите как тренират, аз съм много по-напред от тях в момента и мисля да отида да ги набия. И Ама да там това. се пада най-лесно, от високото. Мен това не ме касае. Хората са хамбо точно поради това, което ти казваш. Защото ги е страх, че ако загубят, после да им са върнат думите в лицето, да им ги хвърлят в лицето. Те, аз мога да не казвам нищо и да си правя нещата, които си правя. Точно така, да. Обаче мога и да говоря много, и после, след години, да кажа, брат, ти ми каза, че това ще направиш, ще го направи. Ево, ти ми каза, че това ще направиш, ще го направи. Е, сега наскоро секта ми каза, преди две години, че на, на тераса във Варна, сме били аз и Сафрона и секта, съм казал, брат, ще го направя този подкаст. Защото ми показва Fresh and Fit, така ще го направя в България. И ония ден се видяхме, брат, вика, ебах ти, направи го, защото много хора много само говорят и не го правят. Те, че аз искам да съм този човек. Искам да съм човек, който казва неща, които звучат нереално за някакви хора. Брат, че избягам 100 км. Брат, ще стана богат. Брат, ще стана, ще имам на 20 дебелак, 100 кила, геймер, папчасо. Брат, ще стана фитнес модел. Да въпросите, ги кажа те неща и да ги направя. Въпросът е, че някой път не ги правиш. Няма проблем. Не ти, хората. Съгласим. И тогава твоят интегритет пострадва. Тоест ти не стоиш достоверно пред останалите хора. Това е напрежението, което аз умишлено слагам на себе си, защото имам голямо его и моята дума значи много за мене. И съответно аз като ги кажа тези неща, аз просто трябва да ги направя. Защото ако не ги направя, съм палачо. И съответно аз нямам никакъв проблем този целият стрес и този прешър да е върху мене. Аз нарочно го правя. Нямам проблем с това. Абе, на моменти малко като социопат звучиш, трябва да си кажа. Има ли моменти, в които пък така напоследък да се чувстваш съкрушен? Или събран в себе си? Или леко да си потънали гемиите? На кой му пука? Как се чувствам? Вярно е това. Нито на мен Но ми, ми е пука, нито на никой друг му пука. Аз, дали съм чувствам добре или не се чувствам добре, света ще се движи. Аз пак трябва да правя това, кое трябва да правя. Кой ми пука? Как се чувствам? Хората умират във войни. И а, умират от глада в Африка. И не знам, смисъл в някакви ситуации, които аз даже не мога да визуализирам. Аз тук в привилегированата позиция, където животът ми е изпълнен с позитивизъм, където живее живот, който харесвам, където съм погледнал в огледалото и съм горд от това, което виждам. И да, да стоя тук и да се самосъжалявам. Прав си. Прав си. Знам. Е, просто, може би, защото много ми го викаш и не мога да, <съква> да се укриля от това, което <съква> да. казваш. Добре, освен турнира, какво друго предстои? Ами... Е... Да, двата бизнеса, която, които, отворихме. Турнира за мен ще е много голямо нещо, защото много хора ме питаха, не искаш пак да влезеш в игрите, някакви такива неща. И викам. Кой е влязъл втори път? Не, защото има All Stars. Ага, okay. и, а, окей. И. Минах си това, което си минах. Много хора не осъзнават. Аз за малко да спечеля трети сезон бях на четвърто място. После бях в Максимал, дето беше като мини All-Stars, защото едни от най-добрите бях там, бяха там. Спечели го и това препятствията не сами целия живот. Аз съм може би единствена, който не си сложи игри на волята в биото в Инстаграм. Въобще не ми пука, за мен това беше едно стъпало. Забавлявах се, то казах и на себе си и на други, че, като говоря, защото влязох в игрите, са, пак са заявка, пак много говорих. Ще тя да ги смажа. И какво стана? Ох, какъв са накрая, но бях един от най-добрите в целия сезон и за малко да спечеля целия сезон. Така че много харесвам да говоря и после това се подкрепи, защото това ми е част от моето легаси. Интересно, аз имам другата гледна точка за това, че няма смисъл да говоря, а просто да правя нещата. Повечето хора са така, но аз лично, лично, лично смятам и може би дълбоко вътре да се питате този въпрос, дали това е от страх. От страх да кажеш нещо и като не се случи, после да ти се върне. Може би. Ако, да. Точно заради тези примери на хората, колко смехотворни изглеждат, когато много говорят, а накрая не става нищо подобно. Ама това е защото си мислиш, че може да не стане нищо. Аз имам пълната увереност, че нещата, които ще не, ще. Станат... Ама някой път просто не зависи Еми, от теб. супер, няма проблем. То това е най-лошото. Някой е, но... път даваш да. всичко от себе си и не става. Еми добре, това е живота, но аз резонирам с хората като Конър и като Роналдо, а не като Кабиб и като Меси. Защото кабипи Меси са хамбала, но в историята, кой ще останат. Според мен и Меси останал в историята. Със сигурност. Но кой е повлиял повече на самата индустрия и самия спорт? И това е друго. Сега е малко. Еми, импакта. Аз когато ти казах, за мен какво е важно? Какъв импакт има и каква стоеност дава на обществото човека? Със сигурност импактът е в тези хора, които говорят. Дали ще е Али, дали ще е Тайсен, дали ще е Роналдо, дали ще е Конър и така нататък. Конър даже не е, на, не, не е от най-добрите. Даже не би го сложил в топ-5, но ми е най-любимия боец. Защото говореше и направи неща, които са невъзможни. За няколко години превзе света. До голяма степен ще отговори. И после го покри. Ми ще взема и аз да започна да говоря. Аз стара. Всеки да прави каквото си иска, но Конър е много добър пример за това. Той не е най-добрия боец. И вероятно, даже може и да не е топ-10 в ММА, в, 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 в средите като цяло. Но със сигурност е най влиятелен най големият импакт и най-трансформира спорта. И до голяма, до 90% от това е защото говориш. И също време го подкрепи, стана двойен шампион. Всъщност ти вярваш на силата на мисълта ли по този начин? Или на силата на приказката? Не, вярвам на това, че ако смятам, че ще направя нещо, не ми пука за хората. В смисъл, както и за подкаста. Ако смятам, че това, което казвам е истина, не ми пука дали целият свят е срещу мене. Аз гледам да живея в истината. Моята, нали, моята истина да казвам това, което смятам за истина и ако искам да направя нещо, няма друга причина, освен ако ме е страх, че няма да го направя да не го кажа. Мисля, че хъмбълнес до голяма степен, аз съм хъмбъл, когато има нещо да науча. Винаги. Иначе няма как да се научиш нищо. Не може си ерогент. Ако си арогантен, невъзможно е да се научиш на каквото и да е било, ако си арогантен. Ако си самосъзнат човек, ти трябва да си да анализираш реално бойното поле, кое къде, какво що. Но когато аз знам, че искам да направя нещо и Наистина смятам, че ще мога да го направя. Освен страх, няма каква друга причина да не го кажа. Благодаря ти за този разговор, приятелю. Кажи една дума като за финал. Една дума. Смелост. Благодаря ти. Скъпи приятели, това беше разговора ми с Балкан Beast. Ако това, което гледате ви харесва, може да подкрепите канала в Patreon, Revolut, PayPal, YouTube, бутона Thanks или просто с бутона Join, за да гледате новите видеа първи. Не забравяйте, че когато подкрепете финансово канала, аз мога да се развивам и да каня все такива колоритни, импровизационни, леко агресивни на моменти, но изключително точни в своите разсъждения към живота гости. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!